Здравей и добре дошъл отново в подкаста. За мен е огромна радост, чест и привилегия да бъдеш тук и че си избрал да слушаш това съдържание, а може би дори да го гледаш в YouTube. Ако си в Spotify или Apple Podcast, не забравяй да дадеш едно ревю. Много хора го направиха вече и това помага на подкаста да започне да събира инерция в тези платформи. Днешният епизод е изключително специален и уникален по рода си. Той е компилация от някои от най-любимите и слушани откъси от предишни епизоди на подкаста. Вече над 50 епизода на подкаста той най-накрая намери своя глас, смея да твърдя, и съм избрал някои от нещата, които хората най-много са слушали по данни и статистика на платформите, най-много са ми харесали на мен и най-много съм получил информация, също фидбек, че от зрители, които са казали, че това нещо е било ключово за тях да го чуят и да го разберат или whatever. Така че това е един различен епизод и ще ви разкажа една история с епизоди. Те не са подредени по класация, но съм се опитал да ги свържа смислово един с друг. Без много още да обяснявам, ще започна да ви ги представям. Като искам да кажа, че за тези, които градят нещо и създават нещо, ново продукт или компания или каквото и да е, има много готин съвет на края от последния отказ. Просто нещо важно. Първият епизод, който ще ви представя, първият отказ от епизод е с Ванеса Виденова, която е астропсихолог и астролог. И този епизод започвам с него, защото е най-гледания в YouTube. Не е най-слушания в другите платформи, но е най-гледания в YouTube, което е скандално, защото той има над 22 000 гледания, което е почти колкото всичките други епизоди заедно. Не, всъщност не съм го изчислил точно, но е много повече. В този отказ зададох въпрос на Ванеса, свързан с намиране на призвание, което много често обсъждаме тук в подкаста. Може би сте забелязали, че имаме едно друго такова видео направено. И тя ми сподели много интересно упражнение, практично, което човек може да приложи за себе си, за да получи интересен фидбек и да открие силни страни, за които той може би самия не предполага, че има. Така че, чуйте. Даже си бях направила експеримент преди време. Бях писала на, може би, 10-15 мои приятели, по-близки, които ме познават. Да. Кое смятат, че са ми най-силните качества, че съм добра в нещо, да, и че ми се отдава супер, е така някакси естествено, без да го зоря, без да го мъча. И казах да ги степенуват тия неща. Да. Примерно 1 до 5. Да. И когато видиш отговорите на тия хора, които наистина те познават, те се почват да се припокриват. Mm. Но наистина тогава още, което беше преди може би 4-5 години, доста отдавна, още тогава на първите три места бяха неща свързани с изкуството. Mm-hmm. А не с астрологията. Да. Тоест имаше го това с елемента на психология и астрология, но повече ме виждаха като артист. Да. И на мен тогава ми беше много уау, защото, нали, отзива, който имаш от публиката, е друг. Нали, да. Искаме още клипове, още не знам си какво, още, нали, свръх консумацията на това, което ти имаш да предложиш. Да. Но когато разбрах, че най-близките ми хора, които ме познават наистина, mm-hmm, ме виждат наистина. Те наистина ме виждат, защото публиката вижда едно нещо, да, хората в YouTube виждат едно нещо, а хората, които са вътре до мен, те виждат друго нещо. Да. И те виждат, че се чувствам най-добре в нещо друго, че се чувствам най-изпълнена или че блестя най-много в друго нещо. И така може човек без астрология, без нищо да разбере в кое са усилиите, просто като се поинтересува близките му какво мислят за него, какво му е най-силното качество. Mm. И в какво най-много се чувства добре да бъде активен. Как точно подходи при това изследване? В смисъл, пратим анкета на Google Form за попълнят, звъннем по телефона, как точно го направи? Спомняш ли си? Не знам дали си спомням. Мисля, че беше някакъв общ чат. А. Не знам, не помня как беше. Да, не е толкова важен метод. Просто... Не, всъщност важно е всеки индивидуално да си ти ги прати нещата. Да. Тоест да не е в една обща група всички да говорят за едно и също нещо. Да. Ами всеки unbiased от другите хора да си изкаже неговото лично мнение лично към тебе, т.е. да има някакво privacy.
И ти тогава след това да анализираш какво тези хора са ти казали. Аз също веднъж направих нещо подобно. Им пратих... мисля, че беше трите най-силни черти, които са... Обаче ми стори, че хората някак си... Някои от тях се опитаха да ми кажат неща, които ценно искам да чуя. Или просто от са ми много добри приятели и сякаш искат да ме подкрепят в нещо, което в момента прави, значи ми е важно. И си казват, той ме пита сигурно заради това, сега ще му кажа, че е такъв. И ми се стори, че имаше едно такова нещо в отговорите. Мислиш ли, че това е шанс как да го избегнем? Защото мисля, че това е страхотно упражнение. И аз би го направил пак за себе си, сигурно ще го направя пак. Еми може тогава да им дадеш някакви варианти за отговори. Да. За да могат те просто да ги номерират. Да. Но така пък не рискуваш ли пък, просто си разсъждам на глас, да пропуснеш нещо, да няма кое... нещо, което ти да си помислил. Да, да си в себе си, да. Еми, един свободен отговор. Един свободен, няколко тест, да. Да. Всеки да си го направи, да. Но, да, може би... телефон или чат или лично, със сигурност биха били различни нещата. Според мен аз бих направил микс от всичко, за да получа. Но ето, например, скоро съм зачел една книга на Рей Далио, един там инвеститор, който той е много аналитичен мозък, много много той занимава с числата от човек. Обаче, това, което казва той, първата стъпка, ако искаме да направим някакъв прогрес, нали, малко по-различно, е да приемем реалността. Защото ние живеем много в себе си и някои неща си мислим, че са такива, ама те не са. И ако питаме други хора, те ще ни кажат. Да. И ето сега ти го кажа също и си мисля, че е страхотна практика. Близките ни наистина могат много да ни помогнат, защото дори и тези хора около нас, които да кажем, могат да са двойни агенти. Да. Нали, които могат да са ни frenemies, не само да friends. Или пък да са... Или пък да е родител, който нещо ни е доса, ни знае кирливите ризи, иска да ни нахока. Да. Дори те пак могат да... да ни кажат полезни неща, включително да се разкрият. Да, че са frenemies. Да. С нещата, които могат да ни предложат. Ами да. Как да разпознаем, че някой е наш frenemy? Има ли според теб? Еми, мога да ти кажа, че си страхотен да отидеш в България, търси талант. И да пееш. Аз мисля, че имам такива приятели, които биха ми оказали на мен. Само. В края на това упражнение споменах Рей Далио, който е любим автор на друг мой гост, на Макс Бакоян от епизод 28. Макс е CEO на Tavex България. И вече на Tavex Югоизточна Европа. Ако не знаете, тази компания се занимава с търговия на инвестиционно злато и валута. Аз прекарах 5 години от живота си в тази компания да работя и заедно с Макс. Той беше мой ментор и научих много интересни неща от него, затова го поканих и в подкаста. Така че с него говорихме много неща, свързани отново с призвание, работа и това да бъдеш генералист, специалист, да бъдеш уверен и да продължаваш по пътя си. Целият подкаст много се струва да бъде слушан, както всички останали, но сега ви оставям с този отказ. Нямам никакъв проблем да не съм най-добрия. Напротив, аз не желая да съм най-добрия. С кума ми, който е една от най-влиятелната, който е най-влиятелната личност в живота ми, мога да кажа, сме си говорили и през годините сме се чувствали зле, че не сме най-добрите експерти, тясни експерти в дадена област, тъй като сме заобградени от такива и това още в формиращите ни бизнес години не е карало да се чувстваме дискомфортно. Това сега правилно ли, не е ли правилно. И в един момент осъзнахме, че ние сме страхотни генералисти. Сега това звучи много общо. Вау, той е страхотен генералист. What the fuck does that mean? Всъщност, аз не съм най-добрия HR. Да. Но смея да твърда, че съм в топ 5 до 10% HR-и. Не съм най-добрият счетоводител, но смея да твърда, че съм в топ 10% най-добрите счетоводители. Не съм най-добрия дилър,
който всъщност какво означава дилър пред нас е... Да, някъде. Ликвиден менеджер. Да. Хора, които занимават с пари и ги преместват от едно място на друго място, най-просто казано. Да, да. Аз не съм най-добрият дилър, но силно съм в топ 10% от това нещо. Не съм най-добрият еди какво си, но съм в топ 10%. И всъщност, как да го кажа, отпечатъка на всеки един пръст е много различен. Нали? Като минаваме през летищата, ти си цъкаш твой отпечатък на пръста. Mm. И той е супер идентичен. Знае се, че това е Христо. Така. Знае се, че това е Маградич. Така. Макс. И всъщност, това, че съм според мен генералист и моят пръстов отпечатък е много идентичен. Така. И аз нямам проблем да съм най-добрия едно, защото съм много добър в тези няколко неща и имам идентичен пръстов отпечатък. Тоест това, което аз мога да правя, е много специфично. Това искам да, кажа. Да. И затова се заобграждам с хора по-добри от мен, за да се науча от тях или да го направя с тях. М-м. Обаче, това е много добра тема. Аз много подкрепям твоето твърдение. Говорили сме преди някои епизода беше CEO-то на Autobound, които се продадоха и станаха Market Stars вече. Както и де, той също каза, че преди Тео, се казва Тео Филшиков, е бил доста саднат по едно време, защото всичките му приятели били супер добри специалисти, пак той нищо не е. Но в едно, да, по едно време осъзнал, че е доста добър генералист и всъщност става успешно CEO, нали? Обаче, които повторих твоите думи сега. Обаче ти каза, че не си най-добрия, ама си в топ 10. Не си най-добрия, ама си в топ. Това е доста амбициозно и трудно. Ама това е доста амбициозно в същото време. Как може човек да не е най, но да е топ. Топ да си. Ти може да си. Мисълта ми е следната. Много тесни специалисти не са също най и са топ и са си добре като тесни специалисти топ 10, примерно. Mm-hmm. А ако искаш да си генералист, който да е топ в 5 области, не е ли too much това? Всъщност, според мен, въобще не е толкова трудно да си в топ 10% или топ 20%. Много, много, много. Тоест, първите 50% са най-лесни. Да. Следващите 10% са малко по-трудни. Малко по-трудни, малко по-трудни. Докато не стигнеш до 80% на нещо. И затова Парето е казал 80-20. Да. В момента, в който стигнеш на 80%, ти знаеш или можеш достатъчно много, така че да комуникираш с по-знаещи и по-можещи от тебе, като разбираш принципите, на които се базират неговите решения и теорията и знанията, от които той тя изхожда, за да иска да предприеме даденото действие. Така дефинирам в топ 20%, защото първите 80 са според мен много по-лесни да ги придобиеш, абсолютно, отколкото следващите 20. Абсолютно. А последните 2-3 според мен са почти невъзможни за повечето от нас. Няма как да се превърнеш в Роналдо. Трябва да си роден като Роналдо и да имаш работната етика на Роналдо. Много хора имат работната етика на Роналдо, сигурно, може би не знам, но не са Роналдо. Или Меси, или там, който е мегазвездата в момента. Това е вярно в много области. Във всички области, според мен, е вярно. Така че спрямо Парето, първите 80% не са чак толкова сложни за придобиване за човек, който е достатъчно любознателен и отделя достатъчно много време да учи. Mm-hmm. Както е казал Малком Гладвел, 10 000 часа. 10 000. Вярваш ли? Виждам библиотеката за тебе, абсолютно го вярвам. Не знам дали са 10 000 часа, или са 1000 часа, или са 5 000 часа, но съм една стъпка назад, здравословни навици. Моите деца, нашите деца с съпругата ми, всеки ден четат на английски. Това е здравословен навик. Първо, трябва да се научиш да четеш гладко. После е необходимо да се научиш да разбираш какво четеш. После започваш да търсиш нещата, които те интересуват да ги четеш. И в един момент се превръщаш в човек, който чете всеки ден. Защото ти можеш да четеш, интересуваш се и си намерил твоето нещо. Ако го правиш това цял живот четеш по половин час на ден, ти гарантирам, че ще си в топ 10% на какво ти дойде на акъла. Това, което ти искаш, ще си в топ 10%. Защото много малко хора четат по половин един час на ден. А ти си в конкурентна среда с
Тоест всичко е сравнително, нали така? Какво правят хората и какво правиш ти, за да си топ 10%? Означава, че си най-добрия в нещо, просто няма по-добър от теб в момента, ако си първия, който си там в каквото и да бил. И ако ти имаш здравословния навик да четеш, който според мен е най-важният навик в човешкия живот, и то да четеш правилните неща, не бих казал, че е толкова амбициозно, то е процес. Не е крайна цел. Аз не искам да съм в топ проценти на нещо. Аз имам огромен интерес да науча и да приложа конкретни неща, да видя как най-готвеното да правиш бизнес, и то ако може да е с мащаб, е, че играеш в електронна игра в реалния свят. Абсолютно. И the stakes are very high. Има хора, които зависят от тебе, има клиенти, които зависят от тебе, вътре в компанията, акционери, който да е там. Много, много зависи от теб. И от тая гледна точка, да, не знам. Как избираш ти, имаш ли принцип, като генералист, над какво да се фокусираш? Защото най-трудното за един такъв човек е, че има много интереси и се разпилява. И за да играе играта и да развие скилове, с които да напредва, трябва да избере нещо. И друго да го слой на пауза за сега. Примерно, ако иска да прави подкаст, сега да не го прави този подкаст. Имаш ли принцип, който се избираш? Имаш една книга. Тя не е много зачетена, защото всичко се казва в заглавието, обаче нещо от сорта беше Go for fuck yes or no. Да, човече. Най-важното нещо в живота е да разбереш с какво трябва да се занимаваш. Mm. После да се заобградиш с правилните хора и после почнеш да го правиш. Mm. Аз съм имал огромния късмет да съм си мислил през цялото време, че съм зверски кръг и че нямам никакъв късмет. И да се окаже, че живота ми е имал план за мен. Mm. И аз, благодарение на Вселената, съм се оказал на правилното място всеки път. Всеки път просто съм се оказал на правилното място. Така че не бих могъл да кажа нещо много умно по въпроса за това как да разбереш ти или който да било друг там, кое е правилното нещо. Но мисля, че когато то започне да се случва, ти го усещаш, че то е твоето нещо. Някакси чувстваш да. Го, че то е твоето нещо и започваш да вриш и кипиш, както до вчера. Не си знаел за него. Сега в момента то ти взима цялото внимание, цялата енергия и нищо друго няма значение, освен това нещо. Да, както скоро ми каза един приятел, ти знаеш много добре какво е. Послушай себе си. Философско доста. Доста философско. Съгласен съм, че човек разбира, трябва да опита, може би. Да, важно е да опитваш. Но, примерно, ако не ми се беше обадил ти да. За днес, аз нямаше да дойда. Много, много хора са ми се обадили да отида да съм... Да, някъде. Някъде. Аз не съм отишъл. Не защото не ги уважавам, не защото не искам да отида, а защото нямам необходимото време, за да отделя съзнателно да се подготвя, както си говорихме, защото за мен е важно, ако бъда поканен някъде, не просто да звуча умно, а да дам стойност на хората, които ще ме гледат. Това е моята цел, е да дам стойност. Ако няма да дам стойност, няма смисъл да седна на този стол, по-добре да седне някой друг на стола, който ще даде стойност. Аз не страдам от егото, че трябва да бъда аз или трябва да бъда чут аз. Mm-hmm. И затова съм казал много пъти не. На тебе няма как да ти кажа не. Но според мен това е много важно, да умееш да казваш не. Mm. Тъй като ти си ние живеем в свят, в който сме бомбандирани от идеи, възможности, новини, партньорства, хора, whatever. И ти трябва да знаеш трябва да умееш да кажеш на всичко не, докато отсрещния или идеята не е толкова convincing, че ти просто да не можеш да я откажеш. Как да задам въпроси най-добре? Откъде идва тая увереност и как се реши да го направиш това нещо тогава?
Дадено ли е? Дадено ли е това да си уверен според тебе генетично дадено? Ти просто си амбициозен червен тип или роден ли си така? Не, не съм. Много крачки назад. Аз съм от Пловдив. Израснал съм в Тракия, което е пловдивския люлин. В блока си имахме всякакви етнически разновидности от хора, раси и така нататък. Тогава бях годината, които ти сваляха маратонките и те прибиваха, докато стоиш до автобусната спирка. Не знам колко от вас спомнят. Живял съм в блок, където асансьора, копчетата му бяха изгорени с запалка. Да. И вратите бяха наплюти, докато ти пътуваш нагоре до петия етаж, на който живееш. Да. Бях пълен двойкадже. Дали? Защото не виждах смисъл. Нямаше никакъв смисъл. За какво да... Тоест, аз съм ти си твоята заобикаляща среда. Колкото и да си мислим, че не е така, ти си нейн продукт. Да. И тогава родителите ми, майка ми и баща ми, разбира се, Бога прости, решават, че аз няма да уча в България, ще уча в Италия. И на 13 години аз заминавам за мъжки пансион в Венеция. Long story short, на 13 години в мъжка казарма живота не е лесен, ти се научаваш на някакви неща. 2 години по-късно този пансион, който е на 156 години, примерно в този момент, преживява 2 световни войни, е бил той е дворец, реално. Училището е дворец в Венеция. Той затваря врати. Ние пристигаме в Венеция, аз съм на 15, 8-ми там, 9-ти клас, да я знам кой се вода, и те казват, училището затвори. Тоест, аз от момчето, което е бил двойкадже, отивам там, тъй като майка ми е спала 3 месеца пред италианското посолство, за да ми изкара виза. Crazy. Аз казвам, аз няма да разочаровам майка си, тя има някаква причина, поради която го е направила това нещо. Да. Аз ще отида там и ще дам всичко от себе си, да съм онзи човек, който те смятат, че мога да бъда, за да направят такава саможертва за мен. Това е по времето на голямата инфлация в България, тия години, 95-та. Точно при 97-ма година пансиона казва, затворихме врати. Да. Майка ми и баща ми са загубили всичко от инфлацията. Crazy shit. Аз още едно момче в пансиона. Това са години, няма iPhone, няма Google Maps, няма директни полети, няма такива неща. Няма мобилни нищо. Телефони, човек. Няма нищо, нямаш дебитна карта. Да. Нищо нямаш. Да. Си казвам, окей, добре, какво ще правим, къде има друг арменски пансион? Това, той викаме, аз съм чул, че има в Кипър. Кипър, това къде е Кипър, бе, човек? Бам, отваряме една хартия на карта и тръгваме, търсим Кипър. Още не знам къде е го пинпойнт на този Кипър. Да. Anyways, намираме ние къде е Кипър на картата и и казваме на директора на училището, слушай, какво сега става, просто тръщнахте ни вратите, ние нямаме пари. Трябва да се обадиш на другата директорка и да й кажеш, че дойдем да ни издейства виза и ще ни купиш самолетните билети да отидем там. Да. Long story short, отиваме там. Това е най-скъпия, най-бруталния арменски пансион в света. Има хора от Щатите, от Канада, от Норвегия, от Бразилия ми беше съквартиранта. Благодаря на Вселената, че затвори Венеция. Не ли? Затова казвам, че аз съм тук благодарение на съдбата ми. Както и да е. И следващото нещо. Постоянно аз чувствам, че нямам късмет. И защото се чувствам, че нямам късмет, се налага да си дам зор. И в един момент осъзнавам, че то зависи всичко само от мен. Да. И тази целеустременост е плод на моя живот преди това. Тоест, аз имам 100% доверие в себе си, че ще падна, ще се изправя, може да рева един ден в леглото си, аз също съм човек, може да рева и една седмица в леглото си, но ще се сета за всички от тези моменти, в които съм паднал и по някакъв начин съм се изправил и ще продължа напред. Аз не съм от типа хора, които ще се депресират и няма да продължат напред. Може да се депресирам, но ще продължа напред, въпреки нещата. И всъщност на 26, като тръгва да става това нещо,
Аз му благодаря навсякъде, ще му благодаря и тук на Краси Петров. Да. Краси Петров е друг изключително важен професор, Красимир Петров. Изключително важен и ценен човек в моя живот и според мен в живота на много българи, заради който те могат да си купуват инвестиционно злато в момента. А всъщност нуклеуса на това нещо е Красимир Петров, да, който 2007-2008 година по изключително интересен, интригуващ начин в Американския университет разказва какво предстои в света. Да. И ние сме като буквално малки деца, които не можем да повярваме, че това гуру е пред нас да ни ги обясни нещата. Толкова разбираемо. Защото, нали, за да разбираш нещо много добре, трябва да го обясниш на там 7 годишно дете или 10 годишно дете. Да, както беше. Той ни го обяснява супер просто. Как ти казах, 97-ма година, когато се мества от единия пансион в другия пансион, без никакви пари, тъй като във втория пансион влизам с пълна стипендия на това, че и казвам на директорката, виж, ако аз съм първи в класа, тя казва, това няма как да стане. И си казвам, окей, добре, до края на годината платете ми нещата, съм първи в класа, ако ли не, тръгвам си. Чао, довиждане. Защото нямаме пари. Да. Инфлацията изяжда парите на моите родители и този човек се явява 2007 година, 2008 от нищото, да разкаже за злините на инфлацията и как всъщност антипода на това ужасно зло, тъй като аз вярвам, че инфлацията е ужасно зло, е златото. Инвестиционното злато, защото то съхранява спестяванията ти. И аз релейтвам до това малко детенце, което лети от Венеция за Никозия и си казвам, край, това е за мене. Това е нещо, което аз искам да правя това. Да. Аз искам да съм там, да не да помогна на хората. Искам да занимавам с това. Да. Кеф има. Чувствам го, че това е нещо вътре в мен. Споделям го, разбира се, като всеки един друг човек. Почвам да го споделям с това Соня. И това не го казвам по никакъв начин лошо. Беше много як момент на съпругата ми, майка ѝ. Да. И го споделям това нещо. И тя ми казва, ти си луд. Да. Ти ще правиш бизнес. Иди поработи за някой първо. Какво разбираш ти от бизнес? И беше напълно права. Да. А разликата обаче е, че аз бях млад и не знаех какво не знам. Да. А тя знаеше какво не знае. Точно. Много е важно да започнем, докато не знаем какво не знаем, за да си вярваме достатъчно много, за да преодолеем всичко това, което не знаем. Затова много по-трудно се става успешен на 55. Ако цял живот си ходил на работа от 9 до 5, ти си наясно с всичко, което не знаеш. И сега как да причупиш себе си, за да как да преодолееш себе си? Много е трудно. Много трудно. Сега се сетих за това нещо. Административният офис, който си направихме, в който сме в момента, са събрали от пожарната, всичките специалисти са събрали на едно място и аз им казвам как искам да го направим и те ми казват как не може да стане. Това не може да стане, защото заради това, това не може да стане заради онова. И аз такъв стоя отстрани и ги гледам и им го казах. Викам, красотата на това цялото нещо е, че аз съм адски невеж. Да. И затова ви казвам, че ще стане. А вие сте като коне с капаци и виждате само във вашето си русло и виждате защо няма да стане, защото не сте го учили или чели или не сте го правили. Така че на 26-7 аз не съм си дал никаква представа с какво се захващам. То всъщност не беше нещо голямо, с което се захващаме. Не искахме да се занимаваме с инвестиционно злато. Знаехме, че то е супер добра лична инвестиция. Да. Знаехме, че има стойност това, което ще правим. И въобще не сме си давали за сметка, че ще се конкурираме с всички обменни бюра в България. Да. Защото аз дори не исках да съм ченчеджия тогава. Това беше супер грозна дума в моето съзнание. Да. Като започваме да работим с естонци, те викат, пълния пакет е обмен на валута, инвестиционно злато. Аз им казах, аз ченчеджия не искам да бъда. Това е лудост. Да. Всъщност ние променихме ченчеджията в България. Да. Няма е вече тази дума. Да. Ние не сме знаели с какво се захващаме. Правили сме го като супер надъхани деца, които виждат смисъл и fuck it. Просто ще дам всичко от себе си, пъдъста. Ти няма какво да губиш. Какво мога да загуба? Да се проваля. Супер. Поне ще знам какво не знам, ще знам къде съм се провалил и пак ще пробвам.
За това какво е да бъдеш генералист, говорихме и с друг мой гост, с Теофил Шиков, който е и основател на Out to Bound, компанията, която се превърна в Market Star България и хората, които подкрепят този подкаст и спонсорират част от неговите епизоди. Така започна нашето партньорство с Тео. Бяхме се запознали преди години и после го поканих на гости в подкаста. И останах много впечатлен от нещата, които си говорихме. Такива неща се случват, живота е магически и искам да ви кажа да ви поощря да действате и да правите неща и да се свързвате с хора, защото това е истината и така живеем. Нещата, за които говори Тео, ги бях направил на един отказ в TikTok, който стана един от най-слушаните откази на този подкаст TikTok, защото много резонират с много хора. С него говорихме за това, когато не знаеш какво искаш да правиш. И как действаш, и какъв е бил неговия експириенс, и той сподели нещо много готино. Оставям ви да го чуете. CEO-то винаги трябва да продава. Ти си CEO, нали така? Да, и затова продължавам да продавам. А как го откри това призвание? Защото аз, доколкото разбрах, ти си учил журналистика. Да. Даже искам ти кажа, че ти видях едно видео от първи курс. Окей. Да, има го в интернет. Столкнах малко. Яко. И обясняваш там как искаш да кандидатстваш на някакво място. Да. И си във факултета по журналистика. Как стана от журналистика към продажби, прехода, така да кажа? Понеже се работи в много технологични. Да, ами едното ще не е, аз завърших журналистическия, който между другото е там, да, много наблизо. Учих пиар и комуникации. Така, така, така. Да. Посъветваха ме много интелигентно един мой много близък приятел, още тогава, когато бях 11-12 клас, се чувах какво да правя. Той ме посъветва, че ако съм тръгнал в тази насока, не трябва да записвам журналистика. Да. Което беше един от най-добрите съвети, които някога съм получавал житейски. Да. И до ден днешен съм много благодарен за това. Още от гимназията имах някакво такова желание да продавам идеите си, да ангажирам хора около мен, около нещата, които правя. Тогава имах много голям късмет да попадна в една неправителствена организация в града ми, в Разлог, където учих гимназия и с млади хора, да съм заобиколен, да правя най-различни неща. Правих училищен вестник. Общо взето, винаги исках да правя неща, които тогава не знаех, че това са продажби, нали? Но някакси винаги ми харесваше това да предлагам идеите си, да се пробвам да ангажирам хора около тях. Впоследствие това нещо продължи. В студентските години се присъединих към една друга студентска организация, където също се запознахме с съдружниците ми. Това е ISEC, предполагам, да, си я чувал. Да, да, да. Която също ми даде страшно много. И завършвайки PR, всъщност PR е една функция, която и трябва да знаеш от много по-малко, както се шегуваме с колегите ми. И някакси за мен това винаги е било, нали, какво беше? Имаше едно Master of None, ако сещаш, имаше един сериал, Jack of All Trades, да, Master of None. Да. Малко... Какво мислиш ти за малко, това? Аз винаги съм бил така. Да. Аз винаги съм бил така и ми е било неудобно, че съм така, да ти кажа. Добре, защо? И в един, защото виждаш от 15-та ни годишна до, може би докато не основахме Outbound, аз съм правил човек, мога да изредя 15 неща, с които съм се занимавал. Да. Докато, примерно, най-близките им приятели, фармация, програмисти. Нали, те си имаха един така много твърден път дори вече към края на гимназията, в който си тръгнаха и си го карат и до ден днешен. Нали, това ти говоря за вече 15 години. Докато при мен беше, аз нямах никаква идея какво искам да правя. Знаеш, че искам да обиколя света, което горе-долу направих, да, с живота ми в Индия и в Финландия преди това. Знаех, че искам да се обучавам на различни места и да попивам и потенциално да се върна тук и да прилагам. Знаех, че искам да съм предприемач, без дори да знам как се нарича това нещо, просто исках да създавам неща. И заради това сменях много. И в един момент тази роля на тъй наречения generalist супер много ме притесняваше. Нали? Що аз си викам, знам от 10 неща по-малко, но не знам от едно супер много. И някъде тук преди години прочетох в Harvard, имаше една статия в Harvard Business Review, че бъдещето принадлежи на генералистите. Да. Защото всъщност трябва да, колкото по... Независимо, че знаеш от малко по малко, но ти като имаш много неща, да, можеш да имаш много по-добра... Нали, не можеш да влезеш така дълбочина, както един специалист би влязал, да, но пък имаш много по-комплексен поглед, което всъщност е много важно. Да. Си казах, окей, нали, има бъдеще за човек като мен. Да, успокоих се, да. Да.
И така, и след, нали, занимах се с PR, след университета работих като PR, след това се отдадох малко на ISEC, където стигнах до, бях президент на организацията на национално ниво тук в България, и след престоя ми в ISEC заминах за Индия. Колко време беше в Индия? Година. Oh, година, да. Живех в едно полугето в Мумбай, работейки за най-голямата им IT компания. Към тогавашно време, Tata Consultancy Services, и да, и след това се върнах и си казах две неща. Първо, трябва да съм в технологичния свят, не само защото това е бъдещето, но защото това е изключително интересна област, която все повече и повече расте. Говорят и за 2014-та, като се върнах от Индия, и второ, искам се занимавам с продажби. Това са двете неща, да. Тоест, събрал си малко от твоите генералности, които ти харесват, и си го комплектовал в призванието си. Да. Е, страхотно. Ето те днес, нали, с успешен бизнес и планове за да става се по-успешен и дано да се случи. Благодаря ти. Това е нещо, за което, нали, за което работим в момента, и за което се борим с целия екип, и е много интересно, защото, нали, това вече го споменахме, живеем в... във време, в което нещата се случат много бързо, много динамично, да, и много се променят. Технологичният сектор, за щастие, е така от много време. Да. В най-големите кризи 4% ръст, например. Или 3%, няма значение, но винаги има ръст. И, окей, имаш забавяния в момента в фандинг на стартъпс, имаш забавяния заради рецесия, заради криза и така нататък, но нещата след това, да, циклично, то се променя, оправя се в някакъв момент и след това се излиза. Но... технологиите, аз силно вярвам, че това е бъдещето. Работили сме за страхотни компании. Аз съм менторствал компании в хелтек, в биотек, нали, сферите, където виждаш едни хора, които работят върху изобретения, върху проекти, които буквално спасяват човешки животи. И мен това ми доставя огромно удоволствие, тъй като тия хора са учени, нали, инженери, програмисти, учени като цяло, и нямат никаква идея какво е sales. Да, да. И аз съм щастлив, че мога да помогна с някакво ноу-хау, защото, знаеш, когато се профилираш в едно нещо, някакви неща, които за тебе са common sense, за човека, който не ги знае, изобщо не е common sense, си е много... Да, да. Много, много ценно. Да. Много ценно. И затова така съм ангажиран, аз и част от от колегите сме ангажирани в работа с неправителствени организации, нали, с големи акселератори, ако щеш, има няколко такива в Швейцария, които аз съм като ментор, като коуч, в които се включвам на ежегодна база. Това ми позволява да работя примерно с стартъпи от Африка, от Латинска Америка, разбира се, Щатите, Западна Европа, и да видиш, че когато си основател на технологичен стартъп, на технологична компания, предизвикателствата пред теб, независимо от къде идваш, горе-долу си близат в една рамка, продажбите винаги са там в тази рамка. Да, продажбите. Епизода с Тео беше много готин и свързващ. И с него говорихме доста и за бизнес и LinkedIn, между другото, и за продажбите, като той това прави, е много добър в това. Но за продажби и за LinkedIn говорихме и с един друг много интересен човек, с който разговора протече тотално различно, с Мария Петрова, която представя компанията Employ в случая, едно приложение за намиране на работа, което с две думи е Tinder за хора, които се търсят работа. Много е интересно, тя е бизнес девелопър там. И с нея говорихме много забавни, интересни, интригуващи неща. Тя разказа нейния поглед за нещата, и всъщност винаги нещата опират до това да си искрен и да споделяш искрено нещата, които те интересуват. Чуйте, като друго нещо, което ми сподели тя, е една книга, която и промени живота. Най-сти път колегите ми ще ми се подиграват, ще го кажа. Кажи го. Но търсенето на работа е като ходенето на зъболекар. За българин. Защото? Кога българин ходи на зъболекар? Къде му спи? От болка. Смисъл, ти не ходиш на зъболекар, е така, да видиш пазара какъв и дали са ти наред зъбите. Да, видиш пазара. Ти ходиш на зъболекар, като не може да спиш от някаква страшна болка и вече ти пречи на яденето и пиенето, и тогава ти отиваш. Също е на работа. Ти, за да тръгнеш с работа, какво трябва да стане? В смисъл, много нерви, много мрънкани вкъщи, не съм много си го закъсал сега. Което е странно, защото, както каза и ти, има много отворени позиции. Да. Много недостиг на професионалисти, т.е. на квалифициран персонал за тези, защото сега не всеки може да започне
не знам, квантова физика, примерно. Да. Колко човека са тия, дето ще стартира това и не може да кажеш, да, ама аз сега стартирам, искам нова професия. Еми, да, ама не мога да стартираш нова професия и кажеш, ми аз съм извънър, съм квантов физик, entry level. Entry level. Да, трябваше някакво образование отзад. И, и според мен тази криза, която се говори, нали, чакаме, защото в момента се обсъжда. Чакаме ли? Ми не знам. Аз не смея да дам някакви прогнози, честно казвам, защото само седиш и чакаш. Цените на имотите падат от 5 години и това чакам. Да. Кризата е чакана от 2 години. Не е смисъл, чакаш нещо да стане, освен инфлацията да се повишава. Друго не знам да се случи в последните години. Само цените се повишават и това е. Еми, да, не е само България. Да, факт. Факт. А ти освен TikTok имаш 12 000 фолуера в LinkedIn. Забелязах, между другото, след като ти писах. Викам, какво стана? Та повече от TikTok. Да. Как? Как стана така, че има... Не мога ти кажа. Верил? Мислих си, че ме питаш. Да, питам те. И по пътя насам си викам, трябва да измисля някакъв адекватен отговор на този въпрос. Ма не знам как стана. Аз искрено мисля, че маркетинга, т.е. social selling-а, който реално е в LinkedIn, т.е. това да продаваш себе си като професионалист, и не само там, но където иде, се крие в това да си искрен. Да. И аз мисля, че тези фолуари реално дойдоха от същите постове, които правя в TikTok. Тоест от хора, които... Понеже LinkedIn е малко като аквариум. Всеки се гледа отвън, никой не смее да каже кудос, честито, много добра, тимворк, не знам си какво, новата позиция. Да, не могат да се понасят. Да. Точно. Или ето снимка от нашия тимбилдинг, тук бяхме все одряно, беше много красиво, имаше хапки. И моя LinkedIn е контрастно на това и е най-големия шит, който има. Тип, има ли разлика в възнаграждението между мъже и жени? Да. И отгоре 70 човека някакви такива, спорят. Дет не знам за какво, да. Но спорят. И това е същия менталитет, като хората, които се карат в Facebook групите до голяма степен. То това стана. Това стана. Това стана. И моите постове и коментари и участието ми насякъде обикновено е изразено в това. Да, но то е така. В смисъл, нещата не седат по начина, по който си ги изкарваме, че нали, не е така, както искаме да изглежда. Това на Инстаграм. Да. Успокойте се малко. Да. Реалността работната не е толкова светва постоянно, не е толкова всичко готино на работа. Ми сега и на мен някой дни не ми се става сутрин. Да. Обожавам си работата и екипа и всичко. Не искам да се мача, се пенсионирам там сигурно. Да. Но има дни, в които ме мързи да стана. Да. И това, какво ще го напиша днес в LinkedIn? Добро утро, мрежа. Мрежа е много важна. Мрежа е много важна. Днеска не ми се ставаше, но видях по път едно малко кученце и то едва му стана, но отиде до майка си и това ме мотивира да отида на работа. Еми не. По-добре не. По-добре да кажем мрази работа днеска. Човек ще се каже, че сме някакви хейтери тук на подкаст. Еми не е лошо. Но тоест искаш да кажеш, че факта, че ти почна да споделяш някакви неща искрено, как ти ги виждаш, доведе до внимание и хора, които спорят по твоите постове, а то за LinkedIn са много важни коментарите. Mm-hmm. Най-често е това. Да, и така малко-малко се разшири мрежата без да искаш. Нещо от си плащала премиум, супер много, или си писала над 500 000 човека. А, това 100%. Това помогнало ли си? Не, не мисля, че ми е помогнало, честно казано. Аз имам 7000 connection. Да. Тоест на мен фолуарите, защото фолуарите в LinkedIn са connection и плюс. Почти двойно колкото. Но аз няма как, част от работата ми е да пиша. Ей, какво става, Христо, чувал ли си за емплой? Ако не си, дай 5 минути, ще ти разкажа, нищо не аз губиш, нали? Това ми е част от работата. Да, да. Но всичко извън това, има два типа хора в LinkedIn. Извиняй, три типа хора в LinkedIn в моята мрежа. Хора, които са съгласни с мен, за каквото и да е. Хора, които не са съгласни с мен, но са да ти само псуват, нали, отдалече, както все пак сме в България. Да. И хора, които са там за хейта. Да. Ние не сме хейтери с тебе. Не. Ако някой иска интересен хейт, това е под мои постове и то от някакви възрастни мъже, които не могат да разбера нямат ли друга работа. И аз това се чуда за белеги, които ми промениха живота май. Питах кликбейта, нищо не стана. Служи на гола мацка там до книгите веднага ще трябва нещата. Мисля ги малко. Направим. Да, много тъпо. Кажи, примерно променихме живота и вече, да. Кои са тия три книги и защо? Така, значи. Като казвам, промениха живота, нямам предвид професионално. Не съм станала по-добра в работата си. Това със сигурност. Грам. Да, не. Питай кой е. И всичките маркетинг книги, между другото, те по-скоро ми помагат за идеи за нещо, нищо друго. Но тези, които ми промениха, Why We Sleep.
Ако искаш, после ще ти кажа авторите, сега да не се излагам си. Да, Why We Sleep. Why We Sleep е супер книга. И според Why мен... или While? Why. Why. Защо спим? Защо спим? Има го и на български. Да. Аз просто ги слушам в... Ти ги слушаш книгите. Да, защото аз съм човек, който много ходи. Едно от нещата, които си имам за цел, е по 10 км на ден, аз си ходя. Някъде ходя. Къде ходя? Ще прибера пеша. Чакай 10 км на ден. Да. Ще не прибера... 10 000 крачки, 10 км. Точно така. Ево. Е, защото 10 км и 10 000 крачки са две различни неща. Да, 10 000 крачки са 4, нещо такова, 5. Еми, зависи каква ти е крачка. Сега съм с къси крака, но как ти да. Да. И аз за това знам, че е малко. Но докато ходя, защото тия 10 км ходене бая време. И вместо да слушам, нали, освен ако не съм пак казвам депресито нещо, ако не слушам кючеци, да, когато ще не слушаш кючеци, слушаш книги. Слушам книги, да. И да. Е много по-продуктивно и много хора ще кажете как слушаш, ти не можеш да се фокусираш. Аз не знам, понеже аз съм от тия хора, които слушайки разбират много повече, отколкото гледайки. Така. И не съм човек, който си купува учебници даже, защото не съм от тия хора, които учат на учебник. Ми съм от тия хора, които слушат учителка, какво говори, примерно. Интересно, интересно. И да, и си слушам всичките книги. Защо спим? Е супер и ме отказа от излизането. Честно. Не ми се излиза, не искам да се разрушавам съня. Оставете ме на мира, ще легна в 9 часа, защото трябва да ставам 6. Аз ще взема тази книга. Внимавай, може да станеш без приятел. Няма проблем. Аз нямам. И 10%, човекът е само 10% човек, мисля, че е на български. 10% human е другата книгата, книга. Да, която говори за микробиома в червата, как тя влияе на имунната система, всъщност как е имунната система и как реално само 10% от твоите клетки са, т.е. в тялото ти са твои. Всичко останало са бактерии и паразити и така нататък, което само дисклеймър не е вярно, около 1,8% е, да, смисъл 1,8% не е 10, но все пак има някаква разлика. Но мен това ме отказва от алкохола, пример. Яко. И то сега. Аз бях на 9 сватби миналото лято. Така че не кам, че не съм пила. 9 сватби. Но пия много, много умерено и винаги после гледам как да, какво да ям, кисло мляко, кисли краставички, нещо да си възстановя бактериите пехато там, да, където бях, че, защото ми е жал. Всеки път, като пия алкохол и се представям как някакви колонии с организми. Да. Книгата, която промени живота на Мария Петрова, се казва «Защо спим?» Или една от книгите, не казвам, че само тази. След това аз също прочетах тази книга и мога да кажа, че и аз си промених живота. Айде не, но погледнах на нещата по друг начин. Страхотна книга, която буквално показва нещо толкова клиширано, защо е важно да спим. Научно обяснено, много интересно, много е полезно. Да, може би е по-добре да спим, отколкото да четем книгата, обаче ви я препоръчвам. И за да ви зариби да я прочетете, защото е много ценна, стигаме до следващият епизод, който е епизод номер 43 с Дойчин Кършовски. Той разказа малко повече за книгата, като самият Дойчин е написал книги за съня и за дишането. А пък той, Дойчин, работи вече повече от 20 години, живее в Щатите и работи като перформанс коуч. Много интересна личност. Страхотен човек, уравновесен, балансиран, който се е отдал и мисията в момента е да помага на хората да живеят добре, дълголетно, здрави, така казано. Оставям ви да чуете какво разказа той и се връщаме пак тук. За съня. Искам да поговорим 2-3 приказки за съня. Първо, може не знам, да кажем за хронотиповете. Mm-hmm. И можеш ли да дадеш някакъв съвет за това как да го определим и как да си помогнем да спим по-добре. Да, ти четеш вече книгата, която е като, трябва да стане като Библия. Трябва. Why We Sleep. Да. Трябва, да. Моя интерес започна малко от преди тази книга и той беше несъзнателен. Казах ти, той е период, в който аз работех нощни смени. Да. И си дадох сметка сега, дори когато писах книгата Спя. Ти имаш така книга. Да, която сега излезе. Да. И си дадох сметка как този период тотално ме е съсипал физически и ментално. Нали? Защото е бил и в двете крайности на, нали, противоположни на моя хронотип. И си давах сметка колко е важно, нали, да живееш живота си по начин, който е в баланс, в хармония с твой хронотип. И сега повечето от нас ние подсъзнателно знаем какъв хронотип сме.
има basic, нали, основно 3 хомотипа. Могат да се срещнат онлайн 5 и 7 дори. Да. Толкова финно, според мен, е overkill, нали? Няма смисъл да се прави толкова финен наместване, защото ние не можем да реагираме на толкова финни изисквания. Окей. И какви са те? Ами чучулига, хората, които всеки около нас познава такива, дето стават в 5 часа, супер продуктивни до обяд, след обяд, нали, вече почва да намаляват и гледат да са си в реглото към 9 часа, нали, рано-рано. Да. Децата още играят навън, те са в леглото. Да. И да, за да станат пак в 5 на другия ден. Нали, докато... Другата крайност са совите, тия, които са много продуктивни, нали, след полунощ. Да. Те до късно работят и са, нали, качествен труд, но пък спад до обяд. Да. И третата група, около 70% от хората са това, са всичко по средата, нали, нормалните. Сега света е направен за нормалните хора. Нали? Или за чучулиги. Чучулигите по-лесно се адаптират към света, защото да. Света като се събуди, чучулигите вече те са, нали, на ремък са го взели. Да. Докато совите, майко мила, да. Тях ние им слагаме етикети, мързеливи, поспаланковци, а те просто тези хора имат различен, нали, различен час, в който показват най-голямата си продуктивност. Да. И ние благодарение на това, че сме различни като хора, сме оцелели до ден днешен. Си представи си маймунеците около огъня в праисторическите времена, отиваме всички, нахранваме се и всичките лягаме и заспиваме до сутринта. Ние половината ще се наизядат, нали, като мини някой. Да. А винаги в племето има някой, който заспива по-късно, някой, който, нали, се събужда по-рано. И винаги така, от едни 50 човека ще имат 70%, които спът по едно време. Други, които пък са легнали и заспали по-рано, но ще се забудят по-рано. Да. Като племе ние сме оцелели, защото винаги има някой бодърстваш. Някой на штрек да напредпази от неща. И интересното нещо, което винаги говоря с родители, е, че ние минаваме през различни хронотипи. Като деца сме чучулиги. Децата трябва да плачат, за да събудят родителите си, защото те може са сови, да. Или нормални, и да ги накара да отидат да търсят храна, за да донесат на децата. Да. Ако не плачат децата, родителите могат да си спат до обяд и децата постепенно ще изпосталеят от глад. Да. Децата са чучулиги. Като пораснат обаче, като станат тинейджери, стават сови. Всички тинейджери са сови. Те спят до късно и не искат да си лягат преди 1-2 часа. Това е съвсем нормално. Родителите и да ги накараш да си легнат 9:30, той и да си затвори очите и уж да заспи, неговия истински сън ще започне след 12 часа. Да. И това е много зле в ситуациите и в страните, където образователната система не отчита този факт и, например, не даде класно по алгебра в 7 часа сутринта. И какво става? Те децата спът още. Да. Те са на 30%. Дори да знаеш материята, да знаеш отговорите, ти ще си много зле на, като оценка и като evaluation накрая, защото ти не си ти. Много страни вече, нали, в Америка отдавна тинейджерите започват 2-3 часа по-късно от всички останали. Да. Защото те тогава се събуждат за живота. Те са такива. След тинейджерството вече се установяваме в хронотипа, който или ни е заложен, или ние сме така предразположили сме се към него. Интересното за тинейджерите е, че пак се върна на маймунеците в около огъня, когато всичките заспат възрастните, тинейджерите щъкат. Да. Защото те са, нали, сови. И това е времето, когато някои от тях ще бъдат изядени, защото щъкат сами. Да. Те са unattended, както се казва, без наблюдение, никой не ги пази, но тогава те стават възрастни. Те придобиват експириенс, опит, който никой не им помага. Това е времето, в което те могат да се сблъскат с реалния живот, е така сами. И те затова са изместени. Всички като спът, отиди до това дърво да виж има ли тигър зад него или няма. Виж какво се получи. Я
разходете се, да видите това става ли за ядене, направете някаква игра, дето никой няма да ви се кара. Да. И така, ние и до ден днешен сме така, нали? И това ни, нали, то ни движи като еволюционно. Да, сега ходят на дискотеки просто. Да, ма там може да научат неща, ето, нали, как в семейството няма как. Абсолютно. Между другото, знаеш как е измислена рок-музиката? Не, няма мърта. Ами, в началото с технологията. Технологията дава предпоставки да се развие този, нали, клас на музиката. В началото имали сме един радиоапарат, който цялото семейство слуша заедно. Да. Ти можеш да си пуснеш музика, която баща ти не иска да слуша, не можеш. Измислят се слушалките, технологичното откритие на не знам кой век, 19 век. Да. Слагат си слушалки и тогава се създава една нова група, която иска да слуша музика различна от родителите. Точно така, да. И едни слушалки. Да. И това сега се случи с, нали, следващото технологично откритие. Се получи нещо, което ще ни накара да искаме да живеем по-дълго. Да. Същия принцип. Ние не знаем още какво е. Но технологията ще ни изведнъж отвори нови хоризонти. Ние ще кажем, вау, ние може да живеем 200 години. Ай, дали аз не мога да правя това. Дали няма да е virtual reality, където мога си на 130 години вече, дори да не си толкова подвижен, да си в някаква паралелна реалност, която си сърфист, примерно. Да. Не знам. Това са все отговори, които любопитни са ми и ние като че ли не разполагаме с с усещания да преценим искам ли го, не го ли искам това нещо, как ще го изпитвам, то как ще се усеща. Много добре си спомням, когато за пръв път хванах мишка през живота си. Беше някакъв страхотен тогава IBM 8 мегабайта, нещо такова в училище бяха докарали, имаше мишка. Да. Ми аз не можех даже до корнерчето да отида с тая мишка, то ми отнемаше така физическо усилие да работя с мишка. Да. Сега даваш на децата iPad и те знаят какво да правят с него. Абсолютно така. Тоест тия новото поколение, то като че ли се ражда с някакъв хардуер, който ние сме нямали. Да. Може така да стане и с виртуалното реалити. Нали? Отнемам, нали, изисква усилие да почна да си представям какво се случва. Да. И ние в нашия тим сега имаме задача, нали, това така малко странно звучи, да измислим услуга, за която технология още не съществува. Интересно. Не знаем каква е с технологията. Имам и подозрение какво ще се случи следващите 2-5 години. Можем ли да почнем да изграждаме услуга базирана на това? Хубава задача. Да. Ние се отплеснахме малко от съня да се върнем на него, но си спомням... От сън спомен няма. Не така като. Ами, не знам, всъщност по-яма го има сякаш някакви странни сънища, но... Ти ми каза преди един път нещо много готино, аз даже си го записах. Ти за да поискаш нещо, ти трябва да знаеш, че съществува. Да. Обясни горе-долу хронотиповете, така ако на някой не му е било ясно, аз от книгата ги понаучих тия неща и си казах това с тинейджерството, че вече как може родителите да забравят, че и те са били тинейджери, че те са искали да спят, нали? И колко всъщност е естествено това нещо, че един тинейджер, просто биологията му казва човек. Да. Можем ли според теб и твоите опити да се напаснем? Ти каза в едно интервю и в подкаста си също, аз слушах преди малко всъщност, пак слушах, нали, че около 40 минути мога да си мръднем хронотипа. No. Как можем да го направим? С биохакинг. Биохакинг. Ами, не, първо може би е важно да кажем защо изобщо има смисъл да говорим за хронотипи. Да, защо има смисъл. Защото тук говорим за архитектура на съня. И тя е една, обаче се случва по различно време за всеки един от нас. Да. В първата част на съня ние възстановяваме хардуера. Нали, това го говоря винаги. Мускулоскелетният апарат се възстановява в първата част на съня, първите два часа. Да. Той през цялото време се е възстановявал, но по-голямата част от тая работа се случва в началото. В последната част на съня повечето от работата се случва за възстановяване на софтуера ни. Мозъка, забравяме, научаваме нови неща, запомняме, правим връзка между научени неща. Т.е. това е креативност. Това се случва в последните два часа от съня. И ние като знаем тая архитектура, знаем си и хронотипа,
вече можем съзнателно да искаме този целият, нали, сън, архитектурата му, да, да се случи в подходящото за нашия хронотип време. Какво имам предвид? Това ще значи, че качествен сън за совите ще бъде от 1 часа сутринта до, да речем, 11 на обяд. Между тия. Да, нещо там ще се случи. Да. Сега това е тотално противоположно на чучулигите, за които те трябва да си легнат в 9 и да станат в 5, за да се случи точно тази архитектура. Ако чучулигата си легне в 12 и пак спи 10 часа до 10 часа сутринта, няма да се случи. Независимо, че си прекарал 10 часа в леглото. Той сън просто, той ти е закодиран да се случва в това време на денонощието. Да. Ако ти не си в леглото в това време на денонощието, няма как да се случи. И това нещо е хубаво да се разбере, всеки да се знае хронотипа. И ако си го представиш като един циферблат, твой хронотип, и има още един циферблат, това е което живота изисква от тебе. Да си 5 часа на работа, примерно. Да, нали? Да, обаче моя хронотип е сова. Я да ги наложа, ами имам разлика от 3 часа. Какво правим с това нещо? Нали? Тя вече губя битката. 3 часа е огромна разлика. Ми дай да говоря с шефа и да кажа, шеф, аз съм сори, ама аз съм сова. От мене, аз ще дойда в 5 часа, но ти вземаш 20% от моите качества, за които ми плащаш. Искаш ли го това, защото и двамата губим? Да. Нали? Сега, ако шефа е един умен, който слуша подкастите ти, нали, си направил сметка, ще каже, мя да аз колко сови имам в екипа и колко чучелиги. И аз мога да удължа работното време на компанията и да започнем с 2 часа по-рано чучелигите да идват, да се тръгва с 2 часа по-рано, пък совите ще стоят 2 часа по-късно. И така ще използвам 100% от качествата им и ще удължа работното време за обслужване с клиенти, примерно. Тоест, ето прост, нали, пример как можем да се възползваме от това, което ни е помогнало да оцелеем в еволюцията, това, че сме различни. Yeah. 5 часа ве искам тук, логвате се и почвате да ми дремите на компютрите и не ме интересува. Yeah. И аз ще бъда бед, нали, гай да ве пъшвам да работите. Абсолютно. Сега има хора, които ни слушат и си казват, тия говорят, много хубаво го говорят това, ама никой шеф там няма да се съгласи. Аз бих казал, че ако не се чувстваш добре на работата си, без значение дали е свързано с сън или каквото и да е, трябва да си напуснал отдавна. И нашата работа не е всички да съгласят. Нашата работа е който може да чуе, защото който трябваше чуе и ще почнат поне да мислят за тия неща. Това са такива скрити възможности за подобряване на ефективност. Скрити възможности за да караш хората да се чувстват по-добре, защото хората, които случват живота си в техния, според техния хронотип, са по-щастливи. Те не страдат от депресии, те се възстановяват по-добре, да, те не бърнат аут. Нали? Това са неща, които са плюс-плюс за всички. Хронотипа, той някак си естествено, май всеки си го знае. Нали, когато... Подсъзнателно, като че ли всеки знае, аз питам хората първо, ти какъв хронотип мислиш, че си? Ранна птичка или сова? И те ми казват. И после правим тест. Нали, теста го има в книгата и може да се свали от всякъде, нали, има належни тестове. И теста обикновено точно това показва. Да. А твоите книги къде могат да се намерят, между другото? Къде се разпространяват? Doichin.com. Само там? По книжарниците има? Там знам със сигурност, че има линк към Locust Publishing, където са, нали, почти винаги има промоция за безплатни доставки и в някои щастливи книжарници. Някои щастливи книжарници. Да. Не е в момента. Не е навсякъде, да. Да. Може би така по-добре. Не за книжарниците, но, нали, ние не можем да ощастливим всички. Затова щастливите книжарници. Щастливите книжарници. Ами да, а ти сам каза, че ето аз приемам. Всеки път, като докоснем някаква нова информация и тя като постои малко в нас и сме такива, срещаме някой човек, който ние знае и сме, о, как може... В смисъл, вътрешно се удивляваме как може все едно за нас вече е common sense такова малко, някои неща, но всъщност крайна сметка, дали... Целта и на подкаста е да повдига вниманието на хората към теми, които аз вярвам и слушам и хората какво искат да чуят, но аз дълбоко вярвам, че им помогнем. И
това, което ти казваш, аз дълбоко се надявам вече хората, които слушат все още, да са си взели нещо, което да приложат практически, mm-hmm. да видят, че си подобрят живота. Няма как да говорим за всичко. Като се върнеш пак в България, ако имаш желание, тогава ще искам сигурно за дишане да говорим. И така нататък, но знаеш какво много интересно ми стана преди да натисна копчето запис? Ти каза, че като си в Щатите, ядеш по един път на ден. Mm-hmm. Защо го правиш? Това някакъв intermittent fasting ли прилагаш? Фастваш ли като цяло? Гладолечение практикуваш ли? Да. Значи, в нашия mastermind групата, принципът е такъв. Ние даваме информация, която аз съм я нарекал здравни аксиоми. Това значи, че шанса да спорим за нещата, които говоря, е минимален. Хм. И представи си нещо такова за храненето. Знаеш ли колко диети има в света? Не мога да се представя. Хиляди, ако искаш да гугълваш, ще излезе някакъв сериозен номер, който постоянно расте сигурно, докато си говорим, измислят нови. Добро. Знаеш ли колко начина има да си въздействаш върху храненето? Само три. Окей. Единият е време, кога се храниш. Да. Другият е колко като количество поемаш. И третият е какво поемаш. Това са само трите начина, които можеш ти да промениш нещо за храненето си. И ти като си mindful, като си осъзнат за тия три начина, ти можеш да вземаш верни решения. Всяко хранене, като седнеш, ти казваш, окей, време ли му е сега на това? Трябва ли ми по това време да ям? Това, което се каня да изям количеството му, нали, окей ли е, нали, малко, много, какво е, нали? Всеки подсъзнателно знае отговор на тия въпроси. И това сега деца каня да го изям, добре ли ще бъде за моето тяло? Да. Нали? И пак казвам, ние подсъзнателно знаем отговора на тия въпроси. И първата ни задача е да се опитам всеки един да използва тия три лоста за себе си, в своя полза, осъзнато. Ако не го правим, какво правим, какво е обратното? Ядем колкото искаме, когато искаме, каквото искаме. Или този, нали, казваме, стандартна американска диета му казваме. И тя не е хубава. Не е много добра. Да, резултатите са плачевни. Тоест ти искаш всеки един момент да имаш осъзнато решение. Взимам се, аз се храня, защото това ми трябва, това количество храна е подходящо и това, което се кане да погълна, ще ми направи тялото или перформанса по-добре. И от тази нататък започва вече заигравката с целта на храненето. Ако целта ми е да бодибилдър, ми аз сигурно ще ставам и през нощта да ям, защото аз трябва да билдвам, да градя. Да. Тогава няма да фаствам или да гладувам. Да. Аз имам задача да градя мускули. Те не стават от въздух. Абсолютно. Обаче, ако задачата ми е дълголетие, едно от нещата, които се наблюдават във всички живи форми на живота, от амебите до нас, е, че организмите, подложени на гладуване, живеят по-дълго. Период. Това е. Няма по-ясно послание в природата от това. Във всички живи организми, подложени на гладуване, живеят по-дълго. Сега науката постепенно започва да обяснява защо това става, няма да влизаме в подробности. Но ако искаш целта ти да живееш дълго, ето ти това е един механизъм. Трябва да започнеш да използваш, то не е дори гладуване, то е неядене. Да, защото не си гладен, гладен. Нали, когато започнеш да практикуваш неядене с постоянство и дисциплина, ти спираш да си гладен. Да изпитва. А глада има толкова много под усещания, ние казваме глад и с това покриваме десетки усещания, които не винаги значат, че ще умрем от глад. Нали? Нали, имаме глад и старвинг, нали? Както умирам от глад, супер съм гладен. Като вълк. Да, и задачата моя като коуч е да започна диалог за глад, за нехранене, да обясня защо това е полезно на физиологична, на ментална, на перформанс ниво и след това да видя, окей, твоята цел каква е? Искаш ли да живееш дълго? Искаш ли да бъдеш бодибилдър? Дай да видим какво може да използваме от тия механизми. Изобщо не почвам да говоря за диети, нали тога. Да. И този разговор можем да го провеждаме с всеки един участник и след това в личните срещи гледаме твой конкретен казус кафе. Ти какви заболявания имаш или си имал, или какво искаш да постигнеш, и там вече правим тънката фония и деливърваме така, доставяме информация, която ти помага точно при теб да залепнеш, защото тази информация няма никакво отношение към всички останали.
Надявам се това да ви е накарало да помислите малко повече за съня си и пък ако сте от хората, които обичат да се лягат по-късно и да стават по-късно, да не се осъждате чак толкова вече. Друго нещо, което обсъдихме с Дойчин е за медитацията. Той даря много интересен пример за нея. Но един от най-интересните примери, които съм чувал аз за медитация, дойде от Иван Лекушев, който също гостува в този подкаст и той разказа как по време на една медитация е осъзнал как трябва да промени бизнес модела си. Иван Лекушев се занимава с дигитализация на здравеопазване, така казано. Създава компания, която е започнала като аутсорсинг компания тук в България за софтуерни услуги. И в момента се занимават конкретно с дигитално здраве и имат екип от над 100 човека и офиси вече и извън България. Страхотен човек, много интересен бизнес. Препоръчвам ви този епизод. Ако не, чуйте този откъс. Така ли е? Правилно ли съм разбрал? Може ли да разкажеш повече? Медитацията е някаква практика ли, която правиш? Аз съм пробвал различни неща, дъръбъра, не съм навлезнал много дълбоко. Да. Ми е интересно. Не съм някой да разкаже, който е влезнал дълбоко в материята. Значи, почвам с дисклеймъра, че не съм експерт по медитация. Да, нека да кажа. По никакъв начин. Нали, има хора, които практикуват много регулярно, всеки ден, всяка сутрин. Да. Това са хора, които могат да говорят, нали, за теория и за, нали, дълбочина, разбиране на философията и така нататък. Да. Аз се блъсках с медитацията съвсем случайно. Да, как стана? Как стана, във Facebook фида ми изкача един мой приятел, който е лайкнал някакво видео на някакъв пич, който се казва Вишан Лакиани. Не знам дали си го чувал. Не. Който говори на някакъв, на някаква сцена. Обяснява нещо, някакъв ток. И дъръбър и обяснява своята история. Разказва как пробва, почва да прави бизнес, неуспешен, след това почва да работи някъде. И съвсем случайно попава медитацията и в частност визуализацията. Да. И разправя как след първия път, когато е медитирал и е си е визуализирал някакви неща. Манифестейшн, това, което се нарича. Да визуализираш нещата, които кажа да се сбъднат. Да. И обяснява как на следващия ден отива на работа и нещата му се сбъдват. Лудница. И аз съм такъв, добре. Това стоя вечерта сам в 11 часа вкъщи и викам, печата, пробвам. Какво пречи да пробвам? И дъръбъра и стигам до този въпросния пич, който има компания, която се казва Mind Valley. Вишен Лакиани, Mind Valley е компанията, която има апликейшн, който се казва Omvana. Okay. И вътре има медитация, която се казва The Six Phase Meditation, която я има в YouTube. Ако напишете Six Phase Meditation в YouTube, ще ви излезе. Okay. Това е guided медитация. Той ти казва за какво да си мислиш. Нали? Да. Затвори очи, легни си, отпусни се, сега си представи Ерик Фоси. Нали? За неща от рода на, нали, тия 6 фази, за които, нали, говори, са... сега не мога да ги цитирам. Едната, но първата, да кажем, е gratitude. Нали? Да изпитваш благодарност за нещата, които имаш. Да. И аз отпускам и сега и тя казва, нали, мисли си за последния, за последната една седмица, за кои неща си благодарен. И изпитай истинска благодарност за тях. И аз така стоя и почвам да си мисля за жена ми, за детето, за на работа, нещо, което се получило, за родители, хубави неща, които съм чул, приятели и така нататък. И всеки, който го направи това нещо, веднага ще усети промяна в енергията си. Да, е, сега така. Нашите зрители, които са, спрат това видео в този момент. Облегнат се, затворят се очите и 5 минути си мисля за какво са благодарни. Да. Гаранция давам на всеки един от тях, че ще усетят разлика в енергийните си нива. Абсолютно. By default. Потвърждавам. И най-вече в областта на сърцето. Mm. Което е там сърдечната чакра, вече, нали, влизане в друга тема. Да. Anyway, long story short, правя аз тази медитация, тя е 20 минути. Guided медитация. Да. Тук много хора, като си представят медитация, се представят нещо, кой знае колко сложно. Да, будистки човек. Монах, който стои на камък в Тибет на 7000 метра надморска височина, духа вятър, той медитира и леко левитира, нали, над земята, нали, докато отзад някой бие такъв гонг, нали, в манастир. Нали. Да, супер. Само че, нали, медитация е да си пуснеш така guided медитация и да правиш това, което ти кажат за 15 минути на стола на обяд. Абсолютно. В работа.
Да. Не, въобще не е толкова сложно, нали, колкото изглежда, нали, цялото. И аз го правя това нещо. И си представям утрешния ден. Да. И си представям идеалния начин, по който искам утрешния ден да се развия. Да. И си представям, сутринта ставам, нали, всички са много щастливи, доволни, да, отивам на работа, отварям си имейла, виждам имейл от клиент, който иска да правим бизнес, говоря с колегите, пием кафе, преподигнато е настроението, на обяд ми се обажда някой приятел, мой добър приятел от чужбина, с който не съм говорил от много време, и не знам си какво, так, нали, да. Представям си някакъв сценарий, който според мен е оптимален. Да. И отивам следващия на работа, човек е едно към едно. Стига. Може да е било съвпадение. Може да, може да е било късмет. То не е нещо, кой знае. Нали? Да. Отварям си сутринта имейла, отивам на работа. Добро, може би, защото съм бил настроен така, не знам. Отивам на работа, отварям си имейла, имейл от клиент. Работя, добро настроение сме всички, пием кафе, ма етапчета, това, това, да ръбъра, бачкаме си. На обяд ми се обажда един приятел, който живееше тогава в Холандия. Едни обяд, чул 3-4 години. И аз съм такъв, бе, чакай, какво става тук, бе? Чилът ли си? Следващия ден, като пробвах, не ми се получи. Да. Но това беше достатъчно, да, за да си кажа, чакай, тук има нещо. Има нещо. И малко по малко това ми помогна да работя по въпроса, да чрез медитация аз да се опитвам да видя по-добре нещата, които искам. Окей. Да ги видя в детайл. Нали? Ако ти, който ме гледаш тази камера в момента, искаш да бъдеш... Я знам, успешен бизнесмен. Опитай се да си представиш след 10 години как изглеждаш, да. Как си облечен, да. Как физическо тяло, здрав ли си, стегнат ли си, жилав ли си, дебел ли си, какъв си, да. Къде седиш, с какво се занимаваш, сутринка станеш, какво, нали, какво правиш, кое е първото нещо, което правиш, как ти изглежда жената, как ти изглежда децата, как ти, да. Изглежда офиса, с какво се занимаваш, с какви хора работиш. Какво е чувството, което изпитваш, като влезеш в офиса? Да. Нали? Къде обядваш? Нали? Ако влезеш толкова много в детайл, ти почваш да знаеш какво искаш от този живот. Абсолютно това е. Защото някой каже, аз съм успешен бизнесмен. Добре, опиши ми. Нали? Еми, да имам бизнес. Хубаво да има. Един отишъл при Господ и му казал, Господи, искам да съм щастлив. И той Господ му казал, добре, нали, какво, нали, трябва да се случи, за да си щастлив? И той казва, ми да, аз знам да съм щастлив. И Господ му казва, добре, ако не можеш да ми кажеш какво искаш, как да ти го дам? Да. Нали? Да. Това е медитацията за мен. Да. Нали? Инструмент, с който аз мога да дефинирам какво искам. Да. И когато знам какво искам, независимо дали аз го случвам това нещо или то ми се случва, аз знам към какво се целя. Аз знам на къде вървя. Мога да преценя дали, ако направя една крачка, тя ще ме приближи по-близо към моята дестинация или ще ме отдалечи от нея по-скоро. И за да отговоря на въпроса ти, нали, така почнах с медитацията и след това си направих така собствена гайдед медитация, сам да си я слушам. Нали, слушах 5 медитации, каквото ми хареса най-много 5-те, си направих за себе си. Яко. Пуснах си в YouTube, написах Meditation Music, пуснах с телефона fucking да. Voice мемото, което е там на айфона. Да. И дъръбър и си направих гайдед медитация за мен си. Жестоко. Това, което работи най-добре за мен. Сега жестоко. Се отпусни, на gratitude обърнах повече внимание, защото забелязах, че когато изпитвам благодарност за нещата, които ми харесват, нали, енергията ми се дига много добре и след това влизам в най-по-дълбока медитация. Да. Някакси по-лесно ми е. Това е инструмента, с който минавам в правилната вибрация. Затова да. Си го направих по-дълго. След това си дадох повече време да си визуализирам нещата, които искам да материализирам в своя свят. След да. Една седмица, с един месец, след 5 години. И така нататък, и така нататък. И някакси малко по малко сам си ровя и си намирам неща, които работят за мен. Нали, когато става въпрос за медитация. Не следвам какво пише в една книга или пък да. Сляпо следвам някаква медитация, която има в YouTube. Да. Това, което съм правил за мен, се работи най-добре. Да. И то случай, за който говориш, който си прочел в списанието, да. То беше много интересно, защото ние бяхме решили, че се занимаваме с Digital Health. Да. Обаче, това беше ноември месец 2019 година. Да. Март месец 2020 година, помниш? Кур. Пандемията. Да. И това е на първия, значи те пандемията обявиха в петък 13 беше. Да. Те обявиха и аз като всички хора, нали, стоя и съм такъв, what the fuck? Какво
глупостта. Да. Обаче ние имаме, нали, 100 човека, които чакат на нас да им кажем какво ще правим. Защото всеки е what the fuck, нали, не съм само аз. Да. И, нали, ние в компанията, нали, менеджмента, трябваше да им дадем отговор на тия въпроси. Нали, най-вече аз съдружника ми, трябваше да им кажем на тия хора, нали, какво ще се случи, какво ще правим, не се притесняйте, да ги успокоим, нали, всеки се чуди, нали, чака някой да го преведе през тъмната гора. Нали. Да. Обаче, като собственик на бизнес, това си ти. Нали, и трябва да си... Така се случва. Трябва, така се случва, че ти си то, който трябва да знае отговорите. Нали? Обаче ти не ги знаеш. Обаче ти не ги знаеш. И аз в събота стоя и си мисля какво да правя. И единството нещо, което сещам, че не се помедитирам малко по въпроса. Да. Да ми се изчисти съзнанието, намеря някакъв отговор. И правя някакъв deep dive, обръщам 20-30 минути внимание на gratitude, защото това е инструмент, с който се вкарвам в правилната вибрация. Мисля се за какво съм благодарен. И в един момент почвам да усещам в областта на сърцето някакво натрупване на енергия. То е много... Усещам просто тук нещо. Разбирам, няко... да. Може да им звучи странно на хората, но при мен се работи. Да. Нали? И оттам нататък влизам в едни размишления, които то по-скоро е някак се успяваш да се абстрахираш от външния свят. Точно. И да гледаш само навътре. Да. И да се обърнеш внимание на мислите, които, нали, те се блуждаят, обаче ако достатъчно дълго го правиш това нещо, в един момент почваш да се канализираш да мислиш само за едно нещо. И като мислиш само за едно нещо, почва да ти идват решения. Да. Разбираш? Това е процес. И аз в тази медитация аз осъзнах, че всъщност тая пандемия, колкото изглежда страшно, тая пандемия ще е няколко неща. Първо, ще е ограничен период от време. Да. Няма да е завинаги. Да. Някак се осъзнах го това нещо. Това е много ключово. Второ, осъзнах, че хората ще се обърнат към здравеопазването супер много, защото това е единствения шанс за спасение. Нали? Финансовата индустрия няма да спаси от... Да. Нали, с цялото ми уважение към колегите. Да. От COVID-пандемията. Осъзнах, че хората за известно време няма да се сменят работата, защото това ще е много страшно за тях. Те никой не знае какво ще случва. Да. Осъзнах, че концепцията за long-term планиране ще спре да съществува. Факт. Защото, obviously, нали, враг. Това, което вчера си мислехме или преди една седмица си правихме, нали, стратегия за план петилетка една-две години, няма. Fuck off. Да. Нали, няма такова нещо. Да. Нали. И някои други неща осъзнах в този момент, медитирайки. Разбираш? И това беше много силен момент за мен, защото аз излязох от медитацията спокоен. И не само спокоен, те бяха трудни времена за всички, нали? Но осъзнах, някакси видях по-добре ситуацията такава, каквато е от моята камбанария. Какво би означало това нещо за нашата компания? Какво би означало за хората, които работят за нас? Каква би била една правилна стратегия, нали, в една такава ситуация? И правилна стратегия за нас беше, ние бяхме решили, че ще минаваме в Digital Health сферата и бяхме решили, че ще направим транзишна за около 2 години. И осъзнах, че трябва да направим сега веднага. Да. Защото никога няма да има по-удобен момент една компания занимава с дигитално здравеопазване, отколкото в момента пандемия. В тази криза. Разбираш? Да. И когато излязох от тази медитация, осъзнаех и тия неща, аз подходих към пандемията, повечето хора стояха и си мислеха, е, малко стара, локдаун тук, не знам, ако няма да свърши тая пандемия най-накрая, а моят майндсет беше, давай да действаме, защото ще свърши пандемията и времето ни е ограничено. Копали, ти умът ли си? Да. Да. И това беше геймченджер за мен и за нас. Да. Това беше геймченджер. Майндсета ми беше различен. Страдахме, ние като всички други хора, нали, да, несигурност, чуеш какво да правиш, ау и така нататък. Но ние в този момент, аз като го осъзнах това нещо, просто подхода от там нататък беше, човек, това ще продължи може би година-две, какво е максимума, който мога да свършим тая година-две, защото след това, като се отпуши, ние трябва да сме вече друга компания с други capability, с други способности, позиционирани по друг начин. И това направихме. И то стана. Да. Реализирахте го това. Да. И сега сте друга компания, друго позициониране. Пандемията свърши, ние сме друга компания, друг бизнес модел, изглеждам по различен начин, логото ни е различно, клиентите са ни различни, всичко е различно. Аз видях, че с NHS работите на сайта. Да, работим. Това е един от първите ни клиенти в интересна истината. Световната здравна организация. Не, това е National Health Service в Англия. Това е тяхната здравна каса. Да, цялата здравна на Англия. Ние работим към една агенция в Министерството на здравеопазването в Англия. Има и други много история. Впечатляващи клиенти и работи на сайта, които има интерес ще види. Знаеш ли, всякото поглеждам назад, нали, няма някакви конкретни успехи, които, нали, за които ще си мисля със сантимент, да, като се пенсионирам. Но някак целият този експириенс, човече,
Да. Е, заради това се струва човек да занимава с бизнес. Ще остане. Да. Като се пенсионира. Това ще му остане. Като... Е, тази история, която ти разказвам, да. Аз винаги ще се спомням. Ще разказваш на внуците. Най-вероятно, да. И се надявам такива истории да мотивират хората да. Да търсят смисъла зад нещата, които им случват, и да повярват, че повечето неща не са такива, които изглеждат, като ги погледнеш да. На прима виста. Да. И рано или късно винаги има, нали, идва момента, в който нещо като се случи, което не ти харесва, ще дойде момента, в който ще си кажеш, бах ти, добре, че стана така. Да. И хората, според мен, трябва да инвестираме в света, в който живеем, трябва да инвестираме в посока да сме възможно най-гъвкави. Да. Защото единственото нещо, което е сигурно в момента, че нещата, динамиката на света, в който живеем, нали, се повиши рязко. Да. И ние трябва да сме флекси. Да. Няма как. Това е единственото нещо, което мога да ти гарантира до някаква степен, нали, че ще, каквото и да станеш, ще се оправиш в този живот. Да си гъвкав. Единственото сигурно нещо е промяната. Ами да. Да. Но... Като говорим за mindfulness, за здраве, ми се иска да включим и малко физическото ни тяло, за което също сме говорили в този подкаст, и ще посоча един от най-последните епизоди с Кристиян Киряков, който всъщност ме гостува за втори път в подкаста. И с него говорихме доста за тренировки с физическо тяло, с свободно тегло или с тежест. Това е нещо важно. И Крис, колкото и да не се приема за някой, който коучва хората как да живеят по-добре, даде страхотни съвети, които ако ги вложим, колкото и да са базови, гарантирам някои промени в това как се чувстваме и как живеем и колко силни и здрави се чувстваме. Оставям ви да чуете. Продължавам, за мен това продължава да бъде някакъв проект, да успявам да си оцеля количеството хранене, количеството активност и макар че не е точно по отношение на хранене, номер едно съвет и по отношение на тренировки, и за регулиране на тегло, композиция на тялото и така нататък е: никой не ходи пеша. Или някои хора се разцепват да ходят пеша, но, нали, не го допускат това като фактор. Или ако говорим за движение, винаги е нещо страшно абстрактно и хората са склонни, как да кажа, понеже общо прието, социално е прието да е лошо да не се движиш, и всеки просто казва, а не, аз много се движа. А движение е супер абстрактно. Единственото движение, което можеш да правиш, което е и измеримо, нали, такова ниско интензивно, е ходене. И е толкова измеримо, че на абсолютно всеки вече телефона може да видиш колко крачки да. Си направил. Това е номер едно съвета ми за тия неща. Повече ходене пеша. Повече ходене пеша, повече Porsche Control. Това за Porsche Control, пак казвам, е нещо, което аз не съм освоил на този етап и се опитвам да го правя все по-добре. Голям фактор е, но с по-голямата активност с ходенето в крайна сметка, и това също елиминира и моментите, в които повечето хора едат, когато е да седят на едно място и да им е скучно. Да, точно така. Да. Буквално може да излезеш и да се разходиш, за да не ти е скучно и за да не ядеш неща да. От скука. Да, абсолютно. Понякога с ходенето, между другото, пак чисто поведенчески е малко шантаво. Много хора се чувстват все едно, ма как е така просто да изляза да ходя ли, като някакъв гламав. Ако имаш куче, супер, излизай да го разхождаш по-често, че то ще е доволно. Да, тия с кучетата са го измислили. Кучетата са ясни. Да. От там нататък, да, просто излизаш и се разхождаш. Може да слушаш за всичките self-help хора, self-improvement като нас. Този подкаст. Като аз нас. Това правя, аз това правя. Излизаш, пускаш си една аудиокнига и някой почва да ти обяснява как да си пов час. Супер! За какво да я слушаш вкъщи? Ходи може мал. Да излезеш и да я слушаш. Може да. Като не е нужно пак нон-стоп да ходиш, може да седнеш на една пейка, там малко да попече някое слънце, нашите хора self-help парите, там последно време да. Се разцепват, витамините. От слънце, да. Точно. Та може да съчетаваш някакви такива неща и това според мен наистина е много подценяно. Ако се надъхат хората за нещо в тая посока, винаги се почва с някакви по-високо интензивни неща, от типа на бягане, нали, които са зори и така нататък. Ходенето е много по-sustainable. Трябва просто да е нещо, което не ти е много зор. Според мен
бих излезнал с един слоган такъв, като трябва да го направим. Нали знаеш, че той е bad guy, той е... Make ходенето great again, да. Ходете пеша, братле. Ходенето е велико. Друго нещо по отношение на ходенето, обаче си мисля, много хора обичат уикенда, изчезват от София, отиват на някаква планина и се убиват. 20 км, 30 км. За да може после през седмицата да не мръднат. Да. Това според мен също е предпоставка, краката ти да се леш, кръста ти да леш, да те болят някакви неща и да е едно такова почти безсмислено потупване по гърба, колко добре си се справил, при положение, че през останалите дни на седмицата не правиш нищо. Да. Това за едните ще бъде потупването, нали, защото те обичат зора, а другите ще намразят ходенето, намразят разходката. И ще кажа, стари, тази седмица да не го правим, това защото ми разказа играта миналата седмица. Аман с твоите планини. Да, да, със сигурност. Парка е супер. Аз в това отношение, сега естествено това пак опира до това как е подреден деня на хората, като задачи, ангажименти и така нататък, но аз си намирам алиби с пазарубането. Да. Ако знам някакви неща, които бих искал да си купя примерно по-наблизко до вкъщи, има някакви други неща, които нарочно отивам до някакъв магазин, който е по-далече, допълнително с някакви торби, ходенето става малко по-зор, случват се разни функционални неща с средната част и кривене и предмишници и хват и така нататък за маняците, да. И там има какво да се вземе. Може да си усетиш тялото. Да. Но да, е такива някакви неща, които не са бляскави, не са готини, никой няма да ти ръкопляска, никой няма да те загледа и да си каже, леле, той сигурно живее в друг квартал и е дошъл тук да пазарува. Вау. Не съм го виждал. Да, точно да. Колко, нали... Това съм го правил също. Аз, между другото, страхотно, че кажа ти неща, а моята практика е същата. Преди живеех, 40 минути си удължах пътя да отида до далечния там Lidl, просто за да изслушам подкаст. И да се поразходя. Да. И нямам деца, нали, обаче, защото времето тук, всички с тяхното време, нали, ако е важно, ще намериш време, първо, и второ, много хора прекарват това конкретно време в задръстване и в трафик. Нали. Съгласен. Или другите. Другото нещо, сега като го каза това за децата и за времето, е малко по-реалистична подредба на цели, защото според мен много хора влизат в този филм. Свръх амбициозни, но просто нямат възможност. Да, няма време. Понеже постоянно говорим за тия цели, постигаш ли си целите, какво постигна, какво направи и така нататък. Дори тук тая дума сигурно казахме 200 пъти. Това минимум. Не ни беше цел. Не беше цел, да. Но по същия начин, както е прието, нали, трябва да имаш движение и дори човек, който не се движи, казва неща от типа на аз се движа, да. За да не го съди някой, да. Че прави лошо. С това нещо е също. Трябва да си много амбициозен. Трябва да демонстрираш, че ти искаш, но просто не можеш. Да. Което е тъпо, защото в крайна сметка се ограничаваш и реално, no one cares. Мисъл, никой няма да ти ръкопляска, че ти, ако можеш, щеш. Да. Це тая. Та, според мен просто точно, ако имаш 200 неща, които ти случват в момента, в настоящето, децата ти са малки и аз също нямам деца. Нали, това е дисклеймър. Не претендирам, че давам акъл, но поне така го виждам. Децата, като са по-малки, имат нужда от повече внимание, грижи, случват се някакви неочаквани неща, трябва да можеш да реагираш и така нататък, ще си по-притиснат към време. Те няма винаги да са така. Поне в идеалния вариант. Така става. Поне в идеалния вариант. Да, познаваме хора, дето на 30 години живеят с техните. Така е. И пак ги, нали, имат нужда от ново внимание. Но това няма да е винаги така. Обикновено тия периоди, когато ти е ограничено времето, са периоди и, нали, в това... В този момент наистина е хубаво да... Това също е част от причината, поради която залитам към такива, нали, минималистични неща, където малък брой упражнения имат много ефекти и подобряват много качества, пак за да не ти трябва страшно много време. Ако имаш много време, супер, тренирай много неща. Освен силово-кондиционните, които изброихме, танци, бойни изкуства, всичко, което е кефи, супер. За мен това е смисъл на тия силово-кондиционни неща, че ако искам утре да отида да танцувам, да отида и да не се притеснявам, че ще си спраскам коляното, ще си скълча глезена, ще ме заболи кръста и така нататък, защото съм се излагал, нали, вече на физически стрес.
за обща физическа подготовка и вече за тия конкретни неща сигурно няма да се справя много добре на танците, защото не съм танцувал, но ще разчитам, че освен техниката, която имам да подобря, все пак съм в добра кондиция. Имам издържливост, имам сила, мога да... Да, имаш стабилна основа. Да, точно. Това е за мен изцяло смисъл на тия неща, които правя, и това ми е идеята с тренировките. Но мисълта ми е, ако ти е ограничено времето, прави някакъв минимум. Не дей да избягваш абсолютно всичко просто с идеята, че нямаш време. Да. Това е много добре, което го каза. Изключително. За хората, които, нали, не искат да ни вярват, защото нямаме в момента деца, пак ще дам референция към предния епизод, нали, с Дизела. Човек е професионален стезател, който в момента твърди, че е намалил стезанията, но, нали, той даде пример, слушайте епизода, той даде пример как в момента той има близнаци, които са в момента на 9 месеца, как му се е ограничило зверски много времето, защото той е тренирал по часове всеки ден и той го осъзнал това, взима това, което има, и прави the most of it, нали, променя си перспективата, целите и все пак успява да тренира. Това много помага, е според мен, да направиш за себе си равносметка, особено за хора, които имат вече, нали, защото говорихме как би постъпил някой, който няма установена практика, не знае откъде да почне с тия неща, притеснява се и така нататък. Познавам пък много хора, които години наред вече имат неща, които са си свикнали да правят и така нататък. И когато имаш свободно време, е супер. Има обаче наистина вариант тия неща леко да се сбият и е много полезно да можеш да махнеш излишните неща. Да. И да разбереш кое всъщност е най-резултатно и кои от тия неща са може би едни излишни 20 минути, които хабиш в залата, в къщи или където иде да правиш някакви неща, които не са непременно супер резултатни. Здравето, заедно с бизнеса и креативността, са нещата, които най-често се засягат като теми в този подкаст. Това са моите основи. Следващият гост, който ще ви представя, съчетава много, по много интересен начин тия неща. Той се казва Благовест Белев, който е основател на BlockchainBG, също е съосновател на Tavex, за която ви споменах малко по-рано в подкаста. И по времето, което аз работих там, той също ми беше шеф, така да се каже. Боби ми даде много интересен поглед над средата и над финансите в епизода, в който ми гостува, и над парите. Затова искам да го споделя с вас. Получих страшно много хубави отзиви за този епизод и от хора, които не съм очаквал, за това как им е подействал разговора с Боби и нещата, които той е казал. Освен за пари, си говорихме и малко за терапия, и така нататък, и освен финансов съвет, той даде много добър поглед на това как човек да структурира средата, в която се намира. Така. Нали, но си изискват и усилия. Тоест, тук няма по-добра възвръщаемост. Ако ще и фото и крипто да избухне, няма как да ти е по-добре от това. Да. Трябва да стигнеш до лимита на твоя си лимит, колкото може, така че да имаш възможност да изкарваш пари, без значение дали ще е като QA или някакъв бизнес, или фото и да се фокусира човек. Там, особено на тия години, имаш най-ново възвръщаемост. И е най-смислено, защото имаш и много години напред, в които ще го правиш това нещо. Тоест, да. всяко 2000 лева покачване на заплатата означава, че още много години можеш да го взимаш това нещо. И да. Има голямо натрупване, пък може да не ти струва. Сега, то ще ти струва поне толкова усилия, колкото и пари. Да. Така че малко е, нали, не е... Обикновено хората питат, нали, къде мога вкарам пари, нищо да не правя. Така. Но ако искаш максимално възвръщаемост, трябва хем да правиш, хем да вкараш. Защото дори и като вкараш някъде пари, то никога не е съвсем пасивно. Да. Защото като оставиш някъде е така, първо ти трябва да си направиш хубаво внимателно ресърча къде, какво да вкараш и колко, и после да си уверен в това да продадеш ли, да държиш ли. В смисъл, това е нон-стоп следене. Дори да някакво периодично, пак е играчка.
Така че отнема време. И ако, особено ако искаш да си да изкараш пари с тази инвестиция, трябва да концентрираш. Ако диверсифицираш то неща, по-скоро пазиш и вървиш заедно с пазара горе-долу, както върви. Да. Но сега на тая възраст, с малко спестяния и на ранна възраст, човек може да си позволи да концентрира в неща, които дори да са по-рискови или по-волатилни, е окей. Също, да, тук трябва да поясна малко, че някои неща са волатилни, но не толкова рискови. И на ранна възраст са доста окей да се влиза там, защото има, заради тая волатилност има над нормалната възвръщаемост. Може ли обясниш какво значи волатилно, но не рисково? Има движение нагоре-надолу. Ами да, ами значи, примерно биткоин върна... в момента ми струва не чак толкова рисков. Той е волатилен. Но е волатилен все още. Мисъл, по-волатилен е в дългосрочен план от много неща, от много видове активи, но шанса биткоин да умре в рамките на следващите 5 години, примерно ми се струва не нулев, ама значително под 1%. Тоест, риска да се изгубиш тотално парите не да, е толкова голям. Да, нали? Да. Стойността им в тия години спрямо валутата, в която там живееш и оперираш и си купил или ги измерваш, която и да е, ще намалее, но няма да ги изгубиш. Ами, не знам дали ще намалее. Въпросът е, че в рамките... Да, може да намалее. По друг начин го разглеждам. Ако даденото нещо има голям шанс да бъде успешно, и ти имаш достатъчно дългосрочен хоризонт да го изчакаш, то тогава тази волатилност, която по пътя би трябвало да не те занимава много, да не ти показа нея. Да. Даже да и се радваш, защото тя отблъсква голяма част от другите инвеститори, които не могат да си позволят да я носят, да я търпят. Да. И понеже те не могат да я търпят, това ти носи над нормалната възвръщаемост. Разбрах. Да. А пък ти, ако може да чакаш, може е 2 години, може е 5, може е 10, ако можеш да чакаш, ти ще си възнаграден за това чакане, значително пак над нормалното. Примерно, ако, нормално, кое е нормалното, сега е малко условно, да. но в света на инвестиции най-така стандартният измерител за възвръщаемост се води индекса S&P 500, да. Най-големите американски компании, как върват те във времето. И сега зависи кой период хванем, назад в годините, да кажем, около 10% грубо, може да е тая възвръщаемост на година. Да. Като те също са доста волатилни. И това е преди инфлация. В смисъл, вече нетното е доста по-малко. Така че, да, но не знам как да го обобща. Да. Това, защото, нали, разклонихме се на различни посоки, ама да, концентрацията е важна. Това да вкараш все пак някакво време и внимание, трябва да търпиш на волатилност. Ако не търпиш, просто трябва да взимаш нещо, което е не волатилно, но тогава няма да очакваш и голяма кой знае каква възвръщаемост. Ще бъде по-плавна. Да. Един вид. Да. Но на 28 хоризонтът ти е дълъг. Трябва да използваш. Това е важното. Това са двете ключови неща. Първо, хоризонтът ти е дълъг. Това, че трябва да инвестираш в себе си и в твоето умение. 28 още си млад. Да. Въпреки че, нали, може да станеш потенциално да си съпруг и баща и някакви такива работи съвсем скоро, нали, очакванията на обществото са такива. Да, и затова пак инвестицията с тебе е най-добрата. Да. Защото в която и обстановка да си, ще мога да изкараш пари. Да. И добре, на мен ми хареса този отговор, изненадах се от това с жилището. За някои хора дори жилището е добре и да го взимат назаем, без значение от цената каква е. Сега тук малко е против на... Защото да. Хората, които не могат да спестяват, нали, харчат си горе-долу каквото изкарват, това ти се явява един вид насилствено спестяване. Точно. Защото ти се заключваш за едни 20-30 години, които да е верно плачеш и лихва, ама щеш ти дърпат едни пари за главницата. И за много хора просто нямат, нито им се занимава да инвестират, нито имат волята да спестяват пари и да ги слагат някъде настрани. По-добре е да взимат
да се, кредит и да, и да... Да се заробят с към банката, както казват. Модерно е така да се казва. Да, да. Еми, ти не се заробваш, защото всеки един момент мога да го продадеш това жилище. Нали? По някакъв начин, да. И ако случайно пък и пазара е нагоре... Не се... Сега това с пазара нагоре и надолу е много такъв деликатен момент, защото да. Аз откакто се занимавам с инвестиции, все има някакви спекулации на къде ще ходи пазара. Да. И включително и аз супер редово не познавам на къде ще ходи. Много странно. Да. И не знам защо трябва да вярваме, да продължаваме да вярваме на такива прогнози. Да. Да. Очевидно е, че сега в момента при качващи се лихви и при положение, че последните няколко години избухнаха много имотите, сега вероятно не може да очакваме подобно избухване да продължи. Нали? Точно днес тук и сега, 23-та година. Ама някои хора едва ли не спекулират, че ще паднат супер много тия имоти, пък те може да не паднат чак толкова много. Може в края на тази година инфлацията, както сега намалява инфлацията, пак да тръгне се дига и хората ще няма да тръгват да продават толкова много. Мисля, много е трудно е да се предвиди. Или ако паднат, колко ще паднат? Допреди COVID нивата ли ще паднат? Да. Още надолу ли ще паднат? Или по-малко от това? И затова за мен е много важно, понеже личното жилище не е инвестиция, а то е консумация един вид, така го виждам. Така. И човек е хубаво да подходи, като следва вътрешната си потребност и нужда. Ако ти се родил дете, имаш нужда от по-голям апартамент, имаш нужда от по-голям апартамент. Факт. И сега пазара на къде ще ходи, първо, че не знаеш, второ, че няма как да знаеш, трето, че не би трябвало да ти пука, защото живота си върви и както от много години може да си казваме, те ще върват надолу, ще ги чакам и след 10 години още ги чакаш. Да, да. Така че, да. Боби, ти в този момент успокои много млади семейства на кредит, на апартамент. Не, хубаво е, че говориш по този начин, защото някакси по-човешки звучат нещата, а не толкова цифри инвестиции. Мен това ме бъгва понякога, като взема да слушам някакви анализи. Всичко са едни цифри, едни работи, а в крайна сметка, нали, всичко, което правиш, трябва да ти е удобно и угодно на теб като човек. Така е, няма нужда всеки да е много такъв запознат инвеститор, да, дълбоко. Да. Макар че сега живеем в такива времена, че не може па съвсем да си, нали, ако искаш да имаш някаква финансова сигурност и финансово здраве един вид, малко или много трябва да се интересуваш. Да. Нямаш избор. Да. Просто много е динамична системата и в една идеална система би трябвало просто да спестяваш в нормални пари и да си купуваш облигации, примерно да ти носят някакъв процент за защитаемост и друго да не те интересува. Но живеем в система, която е много клатеща се и променяща се. Надявам се след криптовалутите един ден за нашите деца да бъде по-стабилна. Но в момента е така, че трябва да знаеш какво се случва, ако искаш да имаш пари, да си в добро финансово здраве. Mm. Както и от една възраст на там, трябва почна да се интересуваш от това, какво да ядеш, колко да спиш, колко да спортуваш, е такива неща. Иначе, ако разчиташ само на лекарски съвети или на това да ти се появи някакъв проблем и да ти го решат, няма да е добре. Няма да е добре, да. Да. Малко ли много трябва да отделиш време за тия неща? Ай, ще минем малко на тази тема, но да заключим тази с финансите. Първо, ти каза за волята за спестяване, много важно. Това е много интересно. Ей, тук има една книга, предния път говорих за нея, най-богатият човек в Вавилон. Mm-hmm. Там е много просто. Казва ти 10% от каквото изкараш, го заделяш и не го харчиш. Супер много финансови съветници казват същото нещо. Джим Рон, ако щеше още при не знам колко години, някакви по-модерни такива, по-технически. Обаче, ти имаш ли някакъв хак, освен да си купим нещо на кредит, което да ни подсигури волята за спестяване, без значение колко много пари изкарваме? Нали? Защото някой ще каже, брат, аз като не изкарвам достатъчно, как да спестявам? Ими, то е вярно. Ами, защото все пак искаш и да живееш, нали? Да. Ами, не знам, човек. На мен моята философия винаги е била съвсем различна. Аз не мога... Такия някой, като ми каже, спестяй 10%, да, и ми идва да го шамара направо. Да, супер. Много ме... Дразнат ме да ме вкарват в някакъв кълъп, дето трябва така да правиш. Да.
И аз винаги съм изхождал от гледна точка, че трябва да правя повече пари, да, за да ми стигат. И когато ми стигнат на нуждите, всичко, което остане, е добре дошло. Може да е 10%, може да е 80%. Да. И това ми е философия. Просто искам да изкарвам повече пари. Ами аз така да ти кажа. Аз да, така и, да... Или пък като тия финансовите съветници, винаги има един такъв въпрос, какви са ти целите си. Аз прямо твоите цели, да, трябва да определим, нали, план ще направим. Какъв да. План бе? Искам да ми е да мога да си позволя всичко, което искам. Да. И да ми оставят пари за инвестиции и за други, за да, да спокойствие в бъдеще, приема. Да. За някаква сигурност. Какъв план? И какви цели? Искам да имам всичко, което ми е важно да го имам. Искам на Малдивите, брат. Да. Но има един момент, човешкия, нали, корема безкраен. Не е корема. Единственото нещо, което е безкраен, е борбата за статус. Така. Всичко останало е крайно. Това е важно. Това е абсолютно така, човек. Изтваряш Инстаграм, то се бил на Малдивите, трябва аз да отида на Малдивите. Нали? За това говорим. Ами не само това. Не само това. Зависи в каква среда се движиш, с какви хора общуваш, на какви хора се опитваш да се харесваш. Да. С какви се бориш един вид. Абсолютно. Да, и статуса е нещо, което може да е безкрайно. Не е случайно, че много хора просто нямат насищане на колкото и пари да направиш, се едва ли не се увълчваш за още и още и още, и то е безкрайен цикъл на това нещо. И какво се случва? Ти реално почваш, кажеш си, бе, ако имам приедно, не знам, 10 милиона, за какво са ми повече? Ти лути си. Изведнъж правиш 10 милиона, почваш да се заобграждаш с други хора, вече почваш да се сравняваш с други хора. Те има 25 милиона. Средата ти е друга, да. Той има 25, но он има 100. То прави по 2 на година. И приедно тия хора, обикновено тази среда е доста така привидно приятелска, а често отдолу е съревнователна и хъплива. И сега ти, за да се почувстваш добре и просто искаш и ти кажеш, оф, аз тук не се справям достатъчно добре. Един вид, твоето принадлежност към тази среда зависи от това ти да изкараш още. Да. Или да можеш да отидеш и се похвалиш с нещо, което другите не са го направили. Или така да ти си кате е право. Да. Това е немалка част от алчността. Или пък, ако изобщо вътрешно в тебе има хора, които имат така травма, се едно, имаш недостиг на валидация. И трябва постоянно да получаваш външна валидация. И някъде, ако някой не те третира като човек с много висок статус, значи това за тебе е супер болезнено. И ти трябва непрекъснато да демонстрираш. Много скъпа кола, много така прилежен външен вид, много авторитетност, уважение и така нататък, което да е на всяка цена винаги непрекъснато, да, за да не те буде по емоционалните проблеми някъде. И от това нещо няма достатъчно. Нали? Защото ти със статуса можеш да се бориш, да, нали, вместо 20 метрова яхта ти трябва 50 метрова яхта. Да. Да, да, да. Разбира се, то си е нужничко. А иначе за едно нормално и качествено и щастливо човешко съществуване, въобще не ти трябва чак толкова много пари. Да. Не ти трябва и малко, да, но не е някакво безкрайно. Там, що тръгнахме на там, тази тема? Аз те заведох там малко. От някакъв въпрос бе... Спестяването. Да, колко да спестя, колко ти е достатъчно. Сега ти викаш, бе, то може ви, корема, да, викаш, да, расте. Да. Еми да. Егото расте, корема не толкова, нали? Но статус, желанието за статус. Да се харесаш на хора, които всъщност не им покъсат теб. Е много да, ключово. Да, и реално няма шанс. Няма как. И вече и вътрешните твоите си демони вътре да пребориш. Да, да. Затова... Откъде идва твоята стойност като човек, колко трябва да показваш тия неща навънка. Да. Защото може да си изградиш така една голяма пластмасова обвивка около тебе, която да те пази. Да. И това струва много пари вече. И ти почваш да се сравняваш, нали, апгрейдваш си средата, тази среда има други хора с като тебе или повече. Там вече
пак повече клати и ти за да си... Това просто трябва да наваксваш. Повече и това клати. Е безкрайна игра е това. Безкрайна игра. Да. Но все пак не е лошо да си апгрейдваш средата, но не спрямо финансови възможности, а спрямо... Ти как си апгрейдваш твоята среда? Абе, това важно, е много ли? Интересен въпрос. Да. Трябва да си апгрейдваш прямо текущата ти ценностна система. А, така. Това ми е важно. Ме. И... Текущата? Да, ами защото тя също се развива по някакъв начин. Да, да. Кои неща са ми важни в момента? Какви неща харесвам? Какви са ми целите? Какъв тип общуване предпочитам и така. И в тази среда, според мен... Ако е вярната, усещаш, че поне аз за себе си мога, усещам, че мога да бъда такъв, какъвто съм и да си казвам нещата такива, каквито ги мисля и такива, каквито ги чувствам, без да се чувствам осъден и неприет и нещо. Да. Средата е изключително важна. Един от хората, който е част от моята среда напоследък, отново благодарение на този подкаст, е Илия Вълчанов от TeamGPT. TeamGPT е българска компания, която е базирана на ChatGPT и позволява на екипи да колаборират докато се пишат с ChatGPT. Илия е фаундър и на друга компания, която се казва Trivetta и така нататък. Един от най-изключителните хора, с които съм се запознавал. Той даде много добър и интересен съвет за всеки, който стартира бизнес и го строи публично, защото неговата компания той изгражда абсолютно публично, като постоянно дава отчет за прогреса им в LinkedIn. Чуйте какво ми каза той. Човек може да направи с тази информация различни неща. Аз строя тази компания публично, реално като експеримент. От край време много исках да навляза в това. Това е като movement, такова движение. Building public. Building public, да. Да казваш... какво правиш, какво си направил с фирмата Day One, нали, на първи ден, на 10-ти ден, на 20-ти ден, на 100-ния ден и разказваш на хората как прогресира цялата компания и цялата идея. Много, много ми е интересно, когато съм гледал други хора да го правят и всъщност един от колегите каза, абе, нищо не пробваме това и аз, еми, айде да го пробваме. И всъщност осъзнах, че по този начин аз първо знам компанията във всеки един момент колко пари е направила, колко дни са минали от началото на компанията, колко сме ефективни ние с създаването на продукт и правене на по-добър продукт, колко сме ефективни с намирането на клиенти. И това са много важни неща, защото ние започнахме да продаваме продукта преди да има продукт. Да, и, то е много добро. Да, добро е. Това го прочетах в една книга. Да. В коя? Ами силно я препоръчвам. Казва се The Right It от Алберто Савоя. Той е първия engineering човек в Google. Мисля, че третия или четвъртия човек, който въобще е започнал да работи в гаража по Google. И той казва, че първо трябва да се увериш, че строиш правилното нещо, преди да го построиш. Да. И много добър пример за това са всякакви сайтове, ако си ходил някъде, отиваш, харесваш си нещо, тръгваш да го купуваш, вкарваш си картата и той ти казва, нямаме наличност, ще ви пишем след няколко дена и така нататък. Това се казва фалшива врата. Да. Те са направили сайт, ти отваряш вратата, даваш си парите и те ти отказват да ти вземат парите, но са получили информацията, че някой го иска този продукт. Да. И по този начин за много малко пари ти тестваш, тези хора искат ли това нещо или не. Ако го искат, го правиш. Да. Ако не го искат, не го правиш. Да. Така направихме и ние. Аз започнах да пиша в LinkedIn. О, тук нов продукт. Това аз пробвах различни неща, които да прави този продукт. Хората не са забелязали толкова много. Но по реакциите на хората за тези неща, ние започнахме да го строим точно както те го искат. Да. И в същото време, малко смесих Building Public с другото, но те много си помагат едно на друго. И аз дори тази концепция разказах на хората. Хора, аз тествам тази хипотеза. Вие искате ли да работите в ChatGPT в екип? Целият екип да работи там. И всички, да. Така и аз, кой от вас ще плати за това нещо? Да. И няколко човека платиха преди да имаме продукт. Те не знаеха, че имаме продукт. Да, чакай са, продуктът ти е TeamGPT. TeamGPT, точно така, да. TeamGPT е продукт, който гради над ChatGPT и позволява на
на цели екипи да използват ChatGPT заедно. Да, да имат групови разговори в ChatGPT, да имат споделени разговори. Те са в едно споделено пространство. Примерно, аз говоря с ChatGPT и аз съм доста по-добър в това от много от колегите ми. Аз водя разговора и после го слагам в папка нали, маркетинг. В папка, примерно, имейли. Да. И те могат да отидат да достъпят, да видят аз как използвам този инструмент и да го използват за собствената си работа. Да. И самото TeamGPT е много насочено към learning, към учене на ChatGPT, защото в момента, каквото и да си говорим, най-големият проблем е, че никой не знае как да го използва. Освен единици хора тук и там. Да. И ако екипа започне да работи заедно, ако има някой от екипа, който е малко по-напредничав, който да го направи за целия екип и просто да им казва, това са добрите practices, това са образци, това са templates, това са успешни разговори, които съм имал, целият екип може много бързо да прогресира в работата си. Това е като цяло идеята ни в TeamGPT. Да. При да продължиш, защото малко смесваме, нали, ти не се ли притесняваш, че ChatGPT ще го пусна това като функционалност или, примерно, Slack ще го интегрират в техните услуги? Ми, много си прав, да. Значи, те ще интегрират някаква версия на това нещо. Да. И със сигурност ще има някаква колаборация, което на нас ни казва, окей, ние сме няколко месеца преди тях в това нещо. Какво можем ние да направим повече, което да направи нашия продукт по-интересен за нашите потребители след това. И двете направления, които за сега сме открили, са едното е повече privacy, защото един от големите проблеми е, че много фирми не искат да си споделят данните с OpenAI. Да. И ние това, което правим е, взимаме TeamGPT, но можем да го свържем с твоя модел, можем базата ти данни да е при тебе, може да е на някакъв облак, но да не стига до OpenAI. OpenAI да нямат никакъв достъп до данните ти. И това е, може би, едно от най-добрите направления, в които развиваме продукта. Този Private Cloud и On-Premises опции. Но това е за големи фирми, които са 500 000, 10 000 човека. Имаме няколко такива, с които в момента говорим. Там циклите са доста бавни на продажба, така че може би след 3 месеца мога да ти кажа дали сме успели да продадем. Да. Но това е едното направление, в което OpenAI със сигурност няма да отиде, защото те искат данните. Да. Те затова го правят. Идеологията е друга. Да. OpenAI се опитват да направят AGI, първия изкуствен интелект, който е General Artificial Intelligence и Artificial General Intelligence. И те ще са фокусирани върху това нещо. Те ще сложат някаква колаборация в ChatGPT продукта, но тя няма да е... с две думи, не им пука за маркетинг агенциите, не им пука за малките бизнесчета, не им пука за customer support, не им пука за адвокати. Те искат да направят първия истински AI. И вече имат и пари. Всичко имат. Да, не им трябва да правят съдничен бизнес, че да се фъндват или готеват. Да, те ще изгубят фокус, ако се борят за тия нишички. Точно. И ние затова това е за нас възможност. Това е вашата мисия, вие може да направите това, защото той е много добър човек. Особено с privacy-то. Да. И го билдваш публик. Да. Да, да се върнем на билд им публик, защото това каза. Да. И поста ти в LinkedIn, че и си продал предварително. Да. Да разкажеш малко повече за процеса, как тръгне, как върви и в момента, защото аз те следя и знам, че вече е валидирана концепцията, имате плащащи клиенти и така нататък. Да, към момента имаме около 1700 потребители. Започнахме на 7 април. На 7 април имахме среща и казахме, дайте го пробваме. И пак сте прекъсна, но ти не си сам стартирал и си намерил някакъв случайен екип. Ти с твой екип в Тривета, нали така? Точно така, да. Което е другият ти бизнес, който ще разкажеш след малко, но с твой екип решихте, че го стартирате на 7 април. Да. Ние работихме по... Нали, работихме си по продукта Тривета и заедно с едни наши партньори от Camplight, които са много специализирани пък в девелопмент. Да.
И ние работихме заедно по този продукт Тривета. От 3 години го развиваме. И излезе GPT-4. Аз вече разказах там как бях mind-blown-ът. Да. И им казах, хора, айде да... айде да го ползваме. Всички трябва да го ползвате веднага. Веднага че спирате да правите каквото правите и започвате да го ползвате за всяко едно нещо. Трябва да разберем как се използва това нещо. И разбрахме, че всъщност в ChatGPT може да си говориш само едно на едно с бота и няма колаборация. И едното момче там седеше до мен в офиса и казвам, за колко време може да дигнеш нещичко, дето използва техния API и ние можем да колаборираме. И той свърза там едни неща. Ни кабели. Да, и то тръгна. То тръгна. Ти програмираш ли всъщност? Мога да програмирам. Главно покрай Data Science и Machine Learning нещата, Python е езика, на който програмирам, но не мога да... Не съм програмист. Да. Да. На колегата ти е свързал жичките и е тръгнал. Колегата е програмист, да. И пускате он 7 април. Днеска сме 9 юни и вече имат 1700 потребители. Да, да. Супер якото. И така, свързахме го и после като стана ясно, че може би това вече ще... То си беше само за нас. Като стана, че може да стане за продукт, реално доста 5-6 човека са обединиха около тази идея. От които няколко от Тривета екипа, някои от Camplight също екипа и започнахме да го билдваме просто е така, on the side. Нали? Да търсим има ли хляб това нещо, но тук е важно уточнение. Ти ме попита, няма ли да го направя ChatGPT? Еми, отговорът е, че ние тогава знаехме, че те ще го направят, но още го нямаше. И то беше limited time opportunity. Но всеки бизнес е limited time opportunity. Да. Защото няма бизнес, който да продължи завинаги. Да. Microsoft, Apple, IBM, те се реинвентват постоянно. Те постоянно променят бизнеса си. Да. И какво правят. Да. Съответно, същото е и тук. Ти ако не вземеш тази възможност, ако не направиш тази стъпка, ти няма да видиш следващите стъпки. И сега говорим за privacy, говорим за всички други неща. Нямаше да говорим за това в момента, ако не бяхме направили тази първа стъпка, да запълним нищата, докато я няма. Да. И после, и благодарение може би на това, че билдвате и публик и ти постоянно споделяш информация, сте стигнали до другите, не фичери, но неща, които са важни, нали, предимства, privacy-то и така нататък. Да, главно, да, покрай този билдинг публик и тия неща, хората просто... имат ти повече доверие, наистина, и влизаме в разговор. Както аз и ти в момента сме в разговор, може би този разговор нямаше да го има, ако не бях започнал да споделям за цялото начинание. Да. По този много отворен и трансперант начин. Колко време е минало, колко пари сме направили и така нататък. Да. Което за България, не знам, очевидно е движение. Забелязал съм го и преди, не съм обръщал толкова внимание, защото не мога да обърна всичко внимание, иска ми се. Може би AI ще ми помогне повече. Но не съм виждал много в България да се прави някакси. Ние сме особени хора, не сме ли българите? Да, особени хора сме, човек. Да, може да говорим за тази тема като финал, но тук ми се въртях още 2-3 неща да те питам. Чакай, че аз постоянно ми изникват въпроси и това забравям, но да, стискам палци и ще следя развитието лично аз, което му е интересно от слушателят също може. За мен е много впечатляващо, нали, малко така стана един микс това обяснение, но много интересно, аз разбирам защо и ти, като дойде каза, че се ентусиазирам да говорим по темата и аз много се ентусиазирах вече. Кажи набързо за Тривета, какъв е продукта и как го правите, защото, нали, виж колко е интересно, ти си сериен предприемач вече, нали, ако не беше... Не бяхте имали... Майко, как се изразявам, брат? Не знам кой ме слуша въобще. Ако нямахте... Разбрахте. Да. Искаш да ти отговоря на въпроса? Да, отговори директно. Ами да, Тривета започна, то беше по време на пандемията. Там много се въртеше идеята около remote hybrid work и ние решавахме основния проблем, който решавахме е с запазването на срещи,
някой човек да може да дойде на една много проста страничка и да си запази час с тебе, като ти си свързал календара, той не знае кога, какво ще правиш, знае само кога си свободен, кога си заед. Да. И може да си запази час. И това беше... Това има календи и някакви другите учета. Има, да. Да. Тогава, това не значи, не може да го направиш. Тогава не бяха толкова популярни. Да. Да, ние тръгнахме да се борим с тях и кога, може би една година по-късно, те взеха към 300 милиона фандинг и те доста завладяха абсолютно всичко. Иди и сега ти, където, дори ти, нали, казваш това. Да, съответно, ние се насочихме към по-малки екипи, които имат нужда да колаборират, да си виждат календарите помежду си, ама и да ги запазват отвън. Имаме и видео възможности, всякакви там интеграции и така нататък. Да. Да, това е, това беше основният продукт. Да. Още е. Там бих казал, че доста нали, неща направихме грешно в началото. Супер. Да, и един пример ти давам. Ами тя идеята идва в примерно май, април месец идва някаква идея. Май месец я обсъждаме с някой друг. Юни месец намираме технически човек. Юли месец се създава фирмата. Август месец пиши го нали, да. Ваканция. Да. Септември почваме да работим. И ние всъщност от нея 11 месеца да изкараме първата версия на продукта, която хората вземат. Да. Новия продукт, на третия ден вече бяхме продали и знаехме хората, нали, искат ли го, не го ли искат. Да. И какво точно искат? То да. Това е. Нали, да. Какво искат точно да им построиш? Есенцията. И сега, много... тук е важно пак, нали, за пътя, по който тръгнеш, защото аз бях в AI средите с онлайн курсовете, после бях в продуктовите среди с тревета. Да. И още съм, нали, в двете. Но този микс между двете стана продукт за AI. Да. И аз вече знаех как много бързо да го направя с минимални ресурси, кой от екипа какво може да направи. Това също е много важно. Да. Кой как да може да подпомогне този продукт, без да изгуби фокус от другите си неща, да. Или така нататък. И така. Ние постоянно се развиваме и променяме. Креативността ни извира и ни отличава от всеки. Затова да пазим твърде много тайни за някои идеи е безсмислено. Може би за някои се струва, но като цяло Вселената е една креативна промяна. Затова то правя и този подкаст. За да споделям, за да се развивам и да развивам хората, които го слушат. Мен това ме радва и ме кара да се чувствам добре. И на всичкото отгоре вече мога да кажа, че то е реалност и се случва. Вече 50 епизода. Аз няма друго нещо в живота ми, което да ме е накарало да стана по-добра версия на мен самия от това да правя този подкаст. Може би. Така че, благодаря, че стигнал до тук в този мегапак. Надявам се да ти е харесало. Ако си някой от гостите, които не е включен в този мегапак, това не значи нищо. Няма как да включа всички. Може за в бъдеще да правя още такива, така че ако ти харесва този епизод, ако ти харесва това резюме, защото е много полезно, ако си пропуснал и можеш да слушаш всички, да си вземаш по нещо от всеки, мисля си аз. Кажи ми, ако ти харесва и ще продължим. Благодаря ти, че слушаш, благодаря ти, че стигна до тук, благодаря ти, че ме подкрепяш. Това е невероятно, още не мога да повярвам. Аз съм тук сам в студиото и се записвам и се говоря и се гледам към камерата, но когато видя, че някой връща от среща и е получил това съдържание, когато и да е, дали ще е утре или след една година, просто е невероятно. Света, в който живеем, е невероятен и аз за пореден път се убеждавам в това нещо. И да споделяме е нещо, което ни прави хора. Благодаря за подкрепата. Не забравяй да коментираш, да споделиш с приятел, да дадеш оценка, да дадеш ревю. Ако много ти харесва съдържанието, в Patreon има опция да се абонираш. За сега просто като един, как се казва, меценат, човек, който подкрепя изкуството, но в бъдеще може би ще има и други опции. Благодаря и до скоро чуване и виждане, I guess.